33-то римско, последният цар на Троя, Хеликаон се спускаше по въжето след Калиадес и Андромаха с малкия си син Декс, завързан за гърба му. Нямаше търпение да се върне бързо в двореца и единственото, за което можеше да мисли, бе предстоящият сблъсък. Знаеше, че Агамемнон ще се появи накрая и щеше да го чака. Нямаше значение колко елитни войни щеше да изпрати насреща му Микенският цар, той беше решен да оцелее достатъчно дълго, че да се изправи срещу него и ако е по силите му, да го убие. Краката му стъпиха на земята и Калиадес ловко махна превръзките, които придържаха Декс. Все още е тъмно, отбеляза високият воин. Андромаха ще се нуждае от факла. Банокъл, хвърли ни факла. След няколко мига една пламтяща факла прелетя през въздуха и падна на няколко крачки от тях. Калиадес изтича да я вземе, стъпка искрите, изпопадали върху сухата растителност и я пъхна в ръката на Андромаха. Изправена под светлината на факлата в пламтящо червена дреха, Хеликаон си помисли, че тя никога не бе изглеждала по-красива. Ксантос ще чака само до изгрев слънце, така че трябва да побързаш. Върви право на север. Виж, северната звезда свети ярко тази нощ, каза и той настойчиво. Осъзнавайки, че ръцете й треперят от усилията при спускането, Хеликаон я придърпа в прегръдка. Андромаха хвърли умолителен поглед на Калиадес, който се отдалечи, така че да не ги чува. Ела с нас, любов моя, примоли се тя. Заклех се, че няма да го изричам, но двамата с Калиадес отивате на сигурна смърт. Хеликаон поклати глава. Знаеш, че не мога. Там имам приятели, другари, които съм познавал през целия си живот. Някои от тях защитаваха Дардания за мен. Не мога да ги изоставя. Такъв е дългът ми. И двамата избирахме пътя надълга преди, заспори тя. Беше тежък път, но го вървяхме знаейки, че това е правилно. Но Троя вече е град на мъртвите. Единствената причина да се върнеш, е да умреш с приятелите си. Как ще им помогне това? Трябва да оставим мъртвите зад гърба си и да насочим поглед към изгрева. Дългът ти сега е към кораба и семейството ти, към мен и синовете ти. Последните й думи се изгубиха във вика на Калиадес. Той бе дръпнал въжето, готов да се изкатери обратно нагоре по скалата, но то бе паднало към него и се бе събрало на купчина на земята под високия прозорец. Хеликаон се взираше в намотките на въжето и чисто отрязания край. Гърдите му се стегнаха от гняв заради предателството. Калиадес изкрещя ядосано на фигурата, която тримата можеха да видят ясно очертана в прозореца. Банокъл. Гласът му се понесе надолу към тях. Нека Арес насочва копието ти, Калиадес. Хеликаон видя как Калиадес наведе за момент глава с потъмняло лице, след което си пое дълбоко въздух и извика към приятеля си. Винаги го прави, братко. Видяха как Банокъл вдигна ръка за сбогом, после прозорецът беше празен. Хеликаон усещаше гнева в гърдите си. Какво, в името на Хадес, прави този идиот? Изкрещя той. Спасява ми живота, отвърна Калиадес тихо и потърка очи с опакото на ръката си, а после добави сякаш на себе си нещо, което умее. Хеликаон погледна нагоре към стръмната стена. Ще се изкача сам. Андромаха се обърна към него, а на лицето й бе изписан гняв. Не можеш да се изкачиш обратно. Този път няма кой да ти хвърли въже, освен ако врагът не го направи. Трябва да тръгнеш сега, Хеликаон. Приеми този дар от съдбата и Банокъл. Върни се на Ксантос и отплавай надалече от мъртвото минало. Тя погледна към Калиадес, но войнат все още стоеше взриян във високия прозорец, потънал в собствените си мисли. Андромаха постави ръка на гърдите на Хеликаон и се облегна на него. Не чу какво ти казах, любов моя. Исках да ти го съобщя в по-добър момент, но Астианакс е твой син. Наш син. Трябва да спасиш сина си. Хеликаон се взря очудено в нея. Думите й нямаха смисъл. Как е възможно това? Тя се усмихна леко. Повярвай ми, Хеликаон. Истина е. Случи се, когато беше болен, изпаднал в дълбок делириум. Ще ти разкажа, когато имаме време и сме сами. Но и двете момчета са твои синове. Трябва да ми помогнеш да ги отведа в безопасност. Зората приближава и няма да мога да ги отведа до Ксантос сама. Хеликаон поклати невярващо глава. Внезапно се почувства като кораб, понесен по течението, всички сигурни неща, които бяха насочвали живота му, бяха отнесени от бурите на съдбата. Той погледна нагоре към прозореца, гърдите му се разкъсваха от агонията на нерешителността.
Всеки инстинкт в тялото му казваше да се покатери обратно в двореца. Дори сега вярваше, че присъствието му би имало значение и някак щеше да помогне да победят ордите, въпреки обстоятелствата. След това си припомни какво бе казал на екипажа си: «Смятам да живея». Кимна, приемайки съдбата си. «Много добре, ще идем на кораба. Калиадес». Войнат се обърна към него и призна: «Не мога да се изкатеря по скалата без въже. Кръкът ми не е достатъчно силен. Приемам дара на стария си приятел. Ще дойда с теб до Ксантос, ако успеем да стигнем на време». Той погледна на изток, където на небето започваше да се появява тъмно-червена светлина. Но ще е на косъм. Вървенето на светлината на факлата бе трудно. Теренът представляваше равни конски пазбища, разделени от малки потоци, но в момента всичко беше напълно изсушено и им се налагаше да прескачат каналите или да се спъват в тях. Хеликаон, който познаваше добре местността, водеше с факла в едната ръка и декс в другата. Умът му все още бе объркан и той си мислеше за думите на Андромаха. Припомни си еротичните мечти за нея, които бе имал, докато лежеше треска в двореца на Хектор. Беше ги пазил в мислите си през всичките тези години, докато прекрасната реалност на тялото и не ги замени в спомените му. Зачуди се какво ли я бе накарало да мълчи за това по време на съвместното им пътешествие, после си помисли за смъртта на Хектор и разбра. Спря се и погледна назад, където Калиадес ги следваше с Астианакс в ръце. Лицето на война бе бледо, кръкът му явно го тормозеше. «Не се притеснявай за мен, Златни», каза той, улавяйки погледа на Хеликаон. «Няма да изоставам. Съжалявам за Банокъл». Банокъл живееше всеки ден сякаш му е последен. Никога не съм познавал друг мъж, който да взима толкова много от живота. Няма да тъгуваме за него. Светлината започваше да се усилва, когато Хеликаон спря, чу някакъв шум и от мрака изникна група мъже. Той бързо остави момчето на земята и извади мечовете си. Калиадес застана до него с меча на Аргориос в ръка. Бяха парцалива армия от 20 или повече мъже, някои в доспехи, мнозина ранени. Всички имаха яростните изражения на хора, преминали границата на отчаянието. Водачът им излезе напред. Имаше сребристо-черна брада. Сега изгледаше посивял и по-слаб, но кръвта на Хеликаон изстина, щом разпозна микенския адмирал Менадос. «Е, Хеликаон, странна среща на среднощна разходка», каза адмиралът приветливо. Микенският отстъпник Калиадес, подпълвача, най-мразеният враг на Микена и семейство бежанци. Нека да помисля. Възможно ли е едно от тези момчета да е законният цар на Троя? Хеликаон не каза нищо, наблюдаваше мъжете, преценяваше силата им, планираше в какъв ред да ги нападне. Двамата с Калиадес се раздалечиха малко, така че да имат място да размахват мечовете си. Благодарение на теб, Хеликаон, тези храбри мъже и аз сме прокудени. Агамемнон не беше доволен, че унищожи цяла микенска флота. Но може и да спечелим обратно благоразположението на царя, ако му заведем последния наследник на Троя. Действай, Менадос. Нямаме цяла нощ, каза Хеликаон. Съгълчето на очите си видя, че първите лъчи на слънцето се подават над хоризонта. Менадос го игнорира и се обърна към Калиадес. Свободен си да се присъединиш към нас, Калиадес, и ти самият си изгнаник. Не сме тръгнали към Златния град, а обратно към Микена и Лъвската зала, където да понесем присъдата на Агамемнон, ако той въобще се върне. Законът на пътя гласи, че битката на Хеликаон е и моя. Ще остана до него, отвърна спокойно Калиадес. Менадос кимна, сякаш бе очаквал този отговор. Лоялността винаги е била високо ценена сред микенците, макар често да изглежда не на място. Не си първият микенски войн, който застава рамо до рамо с троянците. Великият Аргориос беше мой другар. Сражавахме се заедно в много битки. Възхищавах му се повече, отколкото на всеки друг мъж, когато някога съм познавал. Хеликаон, последният път, когато се срещнахме, ти избра пътя на милостта. Без съмнение сега съжаляваш за това. И ми каза, че ако отново се срещнем, ще изтръгнеш сърцето ми и ще го дадеш на гарваните. Все още ли имаш подобно намерение? Опитай, Менадос. Изръмжа Хеликаон. Нека го убием, адмирале. Подпълвача е прокълнат и трябва да умре. Извика глас иззад Менадос. Боговете са с нас, господарю, извика друг. Доведоха подпълвача в ръцете ни.
Последва хор от съгласия и в мрака, предшестващ зората, Хеликаон чу звука от мечове, излизащи от ножниците. Менадос се обърна към мъжете, а в гласа му имаше раздразнение. Говорех за лоялност и милост, две качества, които някога бяха ценени от микенците. Зад Хеликаон едното от момчета се разплака, от умора или от страх. Адмиралът въздъхна и прибра меча си. Върви по пътя си, Хеликаон. Сметките ни са разчистени. Подарявам живота на теб и на хората ти точно както ти веднъж пощади моя. В името на великия Аргориос. От към хората на Менадос се разнесоха ядосани викове, но никой не предприе нищо. Хеликаон предположи, че лоялността им към Менадос или пък страхът им от него бяха по-силни от желанието за отмъщение. Докато тичаха напред, Хеликаон напрегна очите си, за да различи тъмното туловище на Ксантос в далечината. Слънчевото кълбо, издигащо се от мъглата вдясно от тях, почти бе изгряло на хоризонта, а все още им предстоеше доста път. Няма да успеем, каза Калиадес. Сърцето на Хеликаон се сви. Той беше прав. Бе невъзможно да стигнат до кораба, преди да отплава. И тогава чу вик от запад. Спря и се обърна. Към тях през суровата земя препускаше кон, прескачаше канавките, а ездачът му им махаше и викаше. Когато се приближи, Хеликаон видя, че е облечен в доспехите на троянския кон. Скорпиос. Извика щастливо Калиадес. Как, в името на Хадес, се озова тук? Смятахме, че си отдавна мъртъв. Няма значение. Извика Хеликаон. Слизай, момко. Не знам кой си и какво правиш тук, но този кон ми трябва. Светлокосият ездач бързо слезе от жребеца си, а Хеликаон се метна отгоре. Сграбчи юздите и пришпори животното в галоп, отправяйки се с пълна скорост на север към реката. Чу зад себе си как новодошлият попита. Къде тръгна с коня ми? И къде е Банокъл? Банокъл наблюдаваше как Хеликаон се спуска по въжето и изчезва в нощта. След това чу Калиадес, който викаше за факла. Сграбчи една от стената и я хвърли долу. Погледна как се запремята в мрака, после се върна в претъпканото преддверие, за да види кой още може да бъде спасен. Но сред множеството ранени и умиращи нямаше никой с достатъчно сили да се спусне в безопасност. Само лечителят. Тръгвай, момко, каза му отсечено. От прозореца в задната стая виси въже, което води към земята. Спусни се и се спасявай. Момчето продължи да шие раната на скалпа на един от войниците. Навсякъде имаше кръв и пръстите му се хлъзгаха по бронзовата игла, докато работеше. Ще остана, отвърна, без да поглежда нагоре. Банокъл го сграбчи за предната част на дрехата и го изправи, разтърсвайки го като плъх. Това не беше учтива молба, момче, а заповед. Тръгвай, когато ти казвам. При цялото ми уважение, отвърна лечителят с почервеняло лице, не съм войник под ваше командване и няма да тръгна. Тук имат нужда от мен. Раздразнен, Банокъл го пусна на земята. Нямаше как да накара момчето да тръгне. Какво можеше да направи, да го хвърли през прозореца ли? Отиде обратно в задната стая и без колебание сряза въжето. Изчака ухилено и след малко чу вика на Калиадес. Банокъл. Наведе се през прозореца и извика на стария си приятел. Нека Арес насочва копието ти, Калиадес. Последва момент на пауза, после Калиадес отвърна. Той винаги го прави, братко. Банокъл помаха за сбогом. Руж винаги му бе казвала, че ще го убият заради Калиадес и ето че сега спасяваше приятеля си от сигурна смърт. Вече в добро настроение, се върна обратно в каменния коридор, където последните трима орли удържаха врага. Имаше място само за един мъж, който да размахва меч, така че всеки боец участваше в дуел до смърт. Видя как посичат един орел с меч в корема и негов другар заема мястото му. Остават още двама, помисли си и се върна обратно в преддверието. Видя адютанта на царя Полидорус, легнал под прян до една от стените, с засъхваща кръв по гърдите и корема. Винаги беше харесвал този мъж. Мислител като Калиадес и храбър войник. Докато оглеждаше лицето на Полидорус с погледа на ветеран, предположи, че боецът би оцелял, ако му се дадеше време да оздравее. Банокъл винаги беше казвал на Калиадес, че знае кога ранен войник ще оживее или ще умре и много рядко грешеше. Всъщност, често грешеше, но беше единственият, който си водеше сметка. Приклекна до него. Как се справяме? Попита Полидорус с немощна усмивка. Останаха двама орли, които държат коридора, после ще се включа аз.
Тогава е добре да отидеш сега, Банокъл. Банокъл свира мене. След малко. Вие орлите сте корава банда. Можеш ли да повярваш, че момчето отказа да тръгне? Кимна намръщено в посока на лечителя. Полидорус се усмихна. И ти можеше да си тръгнеш, Банокъл, но избра да не го правиш. Каква е разликата? За момент Банокъл бе удивен. Никога дори не му бе хрумвало, че също би могъл да се спусне по въжето. Аз съм воин, отвърна неубедително. Не си под ничие командване. Хрумнало ли ти е, че сега, след като синът на Хектор напусна града, като най-старши офицер, ти всъщност си цар на Троя? Банокъл беше очарован от идеята и се разсмя. Цар. Никога не съм мислил, че ще стана цар. Не трябва ли да имам корона или нещо подобно? Полидорус поклати измъчено глава. Никога не съм виждал Приам да носи корона. Тогава как хората ще разберат, че съм цар? Предполагам, че ако имаш възможност, сам ще им кажеш, приятелю, лицето на Полидорус стана мрачно. Нека вседържителя те закриля, Банокъл. Време е. Банокъл се изправи, обърна се и тръгна към коридора. Последният орел се сражаваше храбро. Каменният коридор беше претъпкан с тела и Банокъл издърпа два трупа в преддверието, за да си разчисти място за действие. Един троянски войник лежеше превит срещу стената на коридора, притиснал рана в стомаха. Вдигна ръка срещу приближаващия се Банокъл. Бих предпочел да умра тук, отколкото там. Банокъл кимна. Затвори дъбовата врата към преддверието зад себе си и зачака. Не се наложи да го чака дълго. Последният орел падна на едно коляно, изтощен от раните си, и микенският му противник нанесе удар по врата, като почти го обезглави. Банокъл пристъпи напред. Микенецът му изглеждаше познат, но не можеше да се сети за името му. Така или иначе, нямаше значение, помисли си Банокъл. Извади единия меч от ножницата, блокира яростен посичащ удар и нанесе контраудар през лицето на мъжа. Той залитна и Банокъл заби острието в гърдите му. Обърна се за кратко към ранения троянец. Един, каза той. После извади и втория меч. Почувства познатото спокойствие. Единственото задоволство, което бе усещал след смъртта на Руш, бе в разгара на битката. Сега скръпта по жена му, тежестта на отговорностите, всичко изчезна и Банокъл отново изпита радост. Насреща му с вдигнат меч се хвърли огромен воин с лъвска туника. Банокъл парира удара и нанесе ответен удар във врата на мъжа. Острието се удари в бронята и се счупи. Банокъл го пусна, приклекна, за да избегне втори удар, после изви китката си и другият му меч изсвистява въздуха и се заби в слабините на мъжа. Докато последният залиташе, той му нанесе удар отзад във врата, който сряза гръбнака му. Вдигна меча му, докато мъжът падаше на пода. Двама, чу зад гърба си гласа на ранения троянец и се разсмя. Отне му повече време да убие следващия воин. Той успя да нанесе две леки рани на Банокъл, едната на крака, а другата на бузата, преди той да блокира едно промушване, да завърти острието си и да го забие под шлема на нападателя. Трима. С четвъртия приличаше на дуел. Банокъл пробва лъжливо движение, последвано от атака към сърцето. Микенецът парира и нанесе ответен удар, който засегна врата на Банокъл и разряза кожата. Темпото се забърза, а двамата мъже се чаха и кълцаха, блокираха и се движеха. Банокъл осъзна, че започва да се уморява. Знаеше, че не може да си позволи да се изтощи. Трябваше да приключва всяко единоборство бързо. Направи лъжливо движение с левия си меч и докато микенецът го парираше, замахна нагоре с десния и го прекара през корема и гърдите на мъжа, като го изкорми. Последваха няколко мига на почивка, докато микенците издърпваха телата на мъртъвците си, след което към него пристъпи следващия воин. Докато сутринта се влачеше, Банокъл почувства, че започва да губи концентрация. След едно убийство погледна надолу към себе си и видя, че от раната на крака му все още тече кръв. Имаше и други дребни наранявания, включително едно на лявото рамо. Тази ръка реагираше твърде бавно. «Умираш, Банокъл», изрече някой. Осъзна, че е мъжът пред него, микенец в старите доспехи на личната гвардия на Атрей. Банокъл залитна, когато острието на мъжа го удари под ребрата и се плъзна по бронзовите дискове на кожения му нагръдник. После възстанови равновесието си и нападна, замахвайки яростно с десния меч. Острието се вряза в бронята на врата, разкъса я и отвори дълбока рана в гърлото на мъжа.
Той се строполи назад, давайки се в кръв, а Банокъл скочи отгоре му и заби меча си в лицето му. Колко станаха? Извика той. Отговор не последва и когато погледна зад себе си към ранения троянец, видя, че войникът е издъхнал. 17, реши Банокъл. Може би повече. Вдигна щита на последния мъж, с който смени левия меч, за да предпазва тази страна. По коридора на среща му вървеше огромен воин. Банокъл се подготви да го посрещне, но мечът му се струваше твърде тежък и той го влачеше пред себе си с огромно усилие. Банокъл, прогърмя дълбокият глас на война и той видя, че това е як с черепотрошача. Банокъл се радваше, че микенският шампион е оцелял в битката при Скейската порта. Знаеше, че ще му е нужна цялата сила и концентрация, за да го убие, но изпитваше сериозна нужда от сън. Калиадес? Запита Аякс. Банокъл успя да се ухили. Отзад е, почива си и хапва. Той е следващият. А нали знаеш, че би могъл да ми покаже това онова с меча? Аякс се разсмя и дълбокият тътен накара камъните в коридора да завибрират. Значи ще поемете по тъмния път заедно, обеща той. Атакува с неочаквана за огромния му размер скорост. Беше бърз, но Банокъл вече се движеше. Наведе се под замаха на широкия меч и нанесе ритник, улучвайки Аякс в коляното. Грамадният мъж залитна, но имаше добър баланс, възстанови равновесието си моментално и нанесе удар към гърлото на Банокъл. Той го блокира и отскочи крачка назад. Аякс атакува отново. Остриетата им се срещнаха. Микенецът сечеше и кълцаше, но Банокъл блокираше всеки удар, движейки се инстинктивно, с облято от болката тяло. Внезапно Аякс се завъртя и удари Банокъл в лицето с огромния си юмрук. Той залитна назад. Примигна. В очите му имаше пот или кръв, понеже зрението му се замъгляваше. Внезапно установи, че е паднал на коляно и не може да се изправи. Скоро ще успея да поспя, помисли си. С изненада видя, че Аякс прибира меча си в ножницата, обръща се и тръгва надолу по коридора. Банокъл знаеше, че трябва да скочи и да забие меча си в гърба на стария си другар. Смяташе да го направи, но времето продължаваше да тече и откри, че все така стои, коленичил на пода. Надолу по коридора се разнесоха ядосани гласове. Там имаше въоръжени мъже, които го гледаха. Наредих ти да го убиеш, крещеше единият ядосано. Дълбокият му глас звучеше познато, но Банокъл не можеше да си спомни чие. Няма да го убия за теб, цар Агамемнон, изръмжа Аякс, а в гласа му имаше гняв. Някога и ти бе воин. Последното, което Банокъл видя, бе висока фигура, идваща по коридора към него. Осъзна, че руши се ухили насреща й, докато светлината угасваше. Днес беше хубав ден, помисли си щастливо. 34-то римско, богът на мишките, Агамемнон измъкна меча си от гърдите на Банокъл и го подаде на един от адютантите, за да го почисти. Беше в добро настроение. Убийството беше като да сложи край на дразнещо ухапване от бълха, което не може да почеше. Не се съмняваше, че съучастникът на предателя, Калиадес, лежи мъртъв в нея да изкупчените троянски трупове, които бе видял между Скейската порта и този последен коридор. Бе чакал цяла сутрин заедно с братята си, царете Менелай и Идоменей, а гневът му нарастваше, когато воин след воин, изпратени в каменния коридор се проваляха в опитите да убият ренегата. Но сега той бе мъртъв и нищо не стоеше между Агамемнон и двете му амбиции, да убие момчето цар, наследника на Хектор, и най-сетне да вземе наградата си, съкровището на Приам. Знаеше, че трябва да се намира близо до тях, щом толкова много троянци бяха загинали, защитавайки този път. В края на каменния коридор имаше проста дъбова врата. Отворете я. Нареди той и двама мъже с брадви се втурнаха напред. Но тя не беше залостена и се отвори с едно докосване. Заедно с мъжете с брадвите пред него и заобиколен от телохранителите си, Агамемнон пристъпи вътре. Стаята изглежда бе болница. Мъртви и умиращи троянци, вероятно около 40, включително няколко жени, лежаха на пода на голяма квадратна стая. Вонята бе отвратителна и във въздуха витаеше смърт, подобно на пушек. Всички очи се обърнаха към него. Някои бяха изпълнени с страх, повечето изразяваха примирение с съдбата. Пред ранените, стиснал меч в двете си ръце, стоеше нисък младеж в окървавена роба. Агамемнон се огледа, без да му обръща внимание. В стаята нямаше деца. Явно ги бяха скрили. Намръщи се, а доброто му настроение се изпари.
Момчето с меча казваше нещо, Агамемнон се заслуша нетърпеливо. Не убивайте тези хора, каза то с треперещ глас. Вече не могат да навредят на вас и армията ви. Убийте го, заповяда Агамемнон. Почакайте. Мерионес, адютантът на Идоменей, застана пред момчето. Мъжете с брадвите спряха и погледнаха несигурно към Агамемнон. Познавам те, момко, каза Мерионес. Виждал съм те с Одисей. Младежът кимна и наведе леко меча си. Аз съм Ксандер. Имах честта да бъда лечител на великия Ахил и неговите мирмидонци. Приятел съм на Одисей. Тогава какво правиш тук с троянците, момко? Това е дълга история, призна Ксандер. История, която бих искал да чуя, каза му Мерионес, като гледаше към Агамемнон. Пощади момчето, царю. Една-две истории ще ни дойдат добре, след като Одисей си замина. И по-добре, че се отървахме, излая Идоменей. Не искам повече небивалици. Убийте момчето и да намерим съкровищницата. Раздразнен почти до краен предел от царя на Крит, след като бе прекарал дългото лято в компанията му, Агамемнон отвърна рязко. Много добре, Мерионес. Както винаги, ти ми даваш добър съвет. Лечителю, ще пощадя теб и ранените, ако ми кажеш къде е синът на Хектор. Астианакс го няма, отвърна нервно младежът. Златния го отведе миналата нощ. Отново Хеликаон. Агамемнон почувства как гневът му нараства с скоростта на лятна буря. Хеликаон е бил тук. При това миналата нощ. Как е възможно? Лъжиш, момче? Не, господарю. Казвам истината. Покатери се по северната стена и отведе момчетата. Господарката Андромаха тръгна с него, както и северната стена. Но тя не може да бъде изкатерена. Истина е, господарю. Предполагам, че въжето все още е там и можете да го видите. Той посочи към задните стаи и Агамемнон направи знак на един войник да иде да провери. Менелай го последва. Винаги Хеликаон разваля плановете ми на всяка крачка, помисли си царят войн. Дори в мига на победата ми. Не ме вълнува убийството на сина на Хектор, каза грубо Идоменей. Строя е свършено, независимо дали родът на Приам ще оцелее или не. Нима се страхуваш, че Хеликаон и момчето цар ще съберат армия и ще се опитат да си върнат града? Защо да се притесняваме? Ще открием съкровището на Приам и ще се върнем по нашите земи. Агамемнон кимна. Острозъб беше мотивиран, както обикновено, единствено от собствената си алчност, но в случая бе прав. Можеше да залови момчето в свободното си време. Никъде из великата зеленина нямаше да е безопасно за него. Веднъж щом подсигуряха микенската власт над Троя и поставяха начело владетел, предан на Агамемнон, царят можеше да се върне обратно в лъвската зала при жена си и сина си и да празнува победата си над Приам и златния му брат. Цар Агамемнон, завоевателят на изтока, името му щеше да остане в легендите като унищожителя на Троя. Доброто му настроение се върна и той се обърна към Ксандер. Аз държа на думата си, момче. Грижи се за ранените. Няма повече троянци да умират от ръцете на царя войн. Братко. Агамемнон се обърна. Менелай се бе върнал от стаята с пребледняло лице. Е, там ли беше въжето? Истината ли каза лечителят? Да, братко, но има нещо друго, което трябва да видиш. Той направи нетърпеливо знак на Агамемнон да го последва. Царят на Микена въздъхна. Придружен от телохранителите си, последва Менелай в малката задна стая. Прозорецът и гледаше на север и за каменната му колона бе завързано здраво въже. Беше отрязано близо до върха. По настояване на Менелай, Агамемнон отиде до прозореца и погледна навън. Пладне отдавна бе минало и слънцето грееше жарко над ливадите, заобикалящи река Симоент. Сухи през лятото, обширните поля се бяха раззеленили от скорошните дъждове. Но сега се виждаше твърде малко зеленина. Докъдето стигаше погледът, полята бяха покрити с въоръжени мъже, конница и пехота в дисциплиниран строй, неподвижна и чакаща заповеди. Хитите, братко. Хитската армия е тук. Ах на Менелай. На една камениста скала на изток от града старият ковач Калкеус спеше, свил изтощеното си тяло в защитна прегръдка около съвършения меч. Ръцете му бяха лошо изгорени от опита да хване оръжието. Вкоченяването на пръстите му първоначално бе прикрило болката. Освен това, помисли си той, не бе ял от няколко дни, макар с интерес да установи, че изглежда вече не се нуждаеше от храна.
Топящият се запас от вода миришеше лошо, но от време на време отпиваше от нея. Поздрач реши да се върне в града и да представи меча на царя. Малкото му лични вещи, заедно с палатката, която го бе приютявала цяло лято, бяха унищожени в огъня. Той пъхна полупразния мях под едната си мишница и внимателно закрепяйки меча върху двете си ръце, потегли. Болката в дланите му бе истинско мъчение. Беше ядосан на себе си. Ковач с неговия опит не би трябвало да прави чирашка грешка. Щеше да отнеме много време, докато суровите рани заздравееха и това щеше да затрудни работата му. Окоръжи се, като си представи изражението на почуда и доволство, което щеше да се изпише по лицето на Микенския цар, щом видеше меча, нетърпението му, докато молеше Калкеус да му каже как е изработен. За момент старецът почувства съжаление, че не Хеликаон ще е човекът, който ще получи оръжието. Винаги бе давал най-доброто от себе си, окоръжаван от царя на Дардания, но не се съмняваше, че досега троянците и всичките им съюзници вече са били унищожени. Докато вървеше към града, можеше да види как пламъците се издигат високо над стените и да чуе звуците от битката. Беше му любопитно да разбере как западните царе са успели най-накрая да превземат Троя. В главата му беше започнала да се оформя идея за огромен таран, висящ на вериги върху платформа на колела. Разсеян от мислите си, той се спъна по каменистата земя и почти падна. Внимателно, помисли си в момент на прояснение, не можеш да си позволиш да паднеш на ръцете си. Започна да се движи по-бавно, подбирайки пътя си в мрака. Спря се да си поеме дъх под североизточния бастион на Троя и да отпие малко от водата си. Седна за момент и веднага заспа. Когато отново отвори очи, отдавна се бе съмнало. Ръцете му горяха, а главата му щеше да се пръсне от болка. Изпи водата от мяха на една глътка, после повърна по-голямата част на земята. Захвърли го и бавно се изправи на крака. Един дълъг поглед към съвършения меч го въодушеви и той тръгна по край стените. Мина по край Дарданската и източната порти, но откри и двете затворени и залостени, така че се отправи към Скейската. Когато най-сетне стигна до там, тя също бе затворена. Изви врата си назад, за да погледне към върха на стените, но не можа да види никакви стражи. Разходи се из разрушения долен град, но той бе изоставен. Почти на края на силите си седна в прахоляка пред стената. Шестте каменни статуи, пазещи Скейската порта, го гледаха злобно. Измина много време преди портите да се отворят с скърцане, за да пропуснат отряд войници. Видя, че са облечени с микенски доспехи и смъка се изправи на крака. «Ей, войниците, заведете ме при Агамемнон!» извика той. Пренебрегна вълните на агония, сграбчи меча с две ръце и го размаха към тях. Войниците не му обърнаха никакво внимание и продължиха да маршируват надолу през града. «Царят ме очаква!» изкрещя отчаяно. «Този меч е за него, идиоти такива!» Един единствен мъж се отдели от задната част на колоната и тръгна към него, вадейки меча си от ножницата. Калкеус забеляза, че половината му лице е жестоко обезобразено. «Пясък», каза си с внезапен интерес. «Това трябва да е резултатът от нагорещения до червено пясък върху кожата и плътта. Войнат не се поколеба. Идиоти сме, така ли?» Попита той и заби меча си в гърдите на Калкеус, а после го изтегли и се върна обратно при другарите си. «Все едно ме удари чук», помисли си Калкеус, докато падаше, а съвършеният меч се изтърколи в прахоляка до него. Болката в ръцете му бе изчезнала, осъзна с облегчение. Присъни му се странен сън. Беше на Ксантос и силен бриз изпълваше платното с черния кон. Корабът пореше тъмнозелената, странно неподвижна вода. Златният крачеше към него, а слънчевата светлина зад гърба му изостряше очертанията, но скриваше чертите му. Калкеус не виждаше добре и се чувстваше много слаб. След това осъзна, че златният мъж бе по-голям от Хеликаон. Всъщност беше гигант и светлината наоколо не беше слънчева, а идваше от него самия. Нима това е Аполон, богът на слънцето? Почуди се той. След това шокирано осъзна, че гигантът куца. Богът се наведе към него и нежно взе съвършения меч от ръцете му. Справи се добре, ковачо, избунтя дълбокият му глас. Сега спи, а утре ще ти намерим работа. Тудалиас четвърто римско, император на хитите, вървеше през Мегарона напрям, заобиколен от кортежа си. Ксандър гледаше с интерес. Никога преди не бе виждал император.
с изключение на хитските наемници, които бе лекувал и които приличаха на всички останали наемници, единственият хит, който Ксандер бе срещал, бе Зидан Тас. Зидан Тас бе огромен, с бръсната глава и брада, оформена като вилица. Императорът беше слаб и много висок, с извита брада и облечен в блестящи дрехи като жена. Свитата му бе още по-странно облечена в полисярки цветове и раирани шалове. Но всички бяха въоръжени до зъби, както и домакините им. Ксандер искаше да остане при ранените, но след като бе напуснал пред дверието към покоите на кралицата, Агамемнон внезапно се бе обърнал към Мерионес и му беше наредил да доведе лечителя. Сега Ксандер стоеше нервно до Мерионес и чувстваше, че облеченият в черно критянин е единственият му приятел в стаята. Император и цар се срещнаха в центъра на Мегарона, който все още беше осеян с трупове и захвърлени оръжия. Тудалиас мълчаливо се огледа наоколо, а тъмните му очи не издаваха нищо. Агамемнон проговори пръв. Съболезнования за смъртта на баща ти. Хатосилис беше велик мъж и мъдър водач, каза той и Ксандер бе изненадан от искреността в гласа му. Добре дошъл в Троя, брат от Микенската империя. Тудалиас го изгледа за момент, после отговори благо. Хетският император е свикнал да вижда васалите си по очи пред него. Погледът на Агамемнон стана твърд, но той отговори безизразно. Не съм васал на никого. Сражавах се за този град и ти си в него с моето разрешение. Отворих скейската порта като жест на приятелство. Всичко тук принадлежи на мен и на моите братя царе, добави бързо, щом видя смръщването на Идоменей. Сражавал си се за тази кланица. Изкоментира Тудалиас и отново огледа труповете, кръвта и вътрешностите. Трябва да си много горд. Нека да избегнем недоразуменията, отвърна Агамемнон лицемерно. Съюзените царе на Запада се биха, за да спечелят този град и с помощта на по-добрата си стратегия и военна сила, и по волята на боговете, успяхме. Славата ти на стратегос те предхожда, императоре. И знаеш, че който иска да владее великата зеленина, трябва да владее Троя. Прав си, Микенецо, отвърна Тудалиас, важно е да няма недоразумения. Приам владееше този град с мълчаливото съгласие на хитските императори. Под негова власт Троя процъфтяваше и стана богата, и в земите цареше мир. Градът пазеше търговските пътища на хитите по море и суша, и нашият велик град Хатушаш просперираше. Троянски бойци се сражаваха за империята в много битки. Моят приятел Хектор, той спря, за да придаде тежест на думите си, беше частично отговорен за триумфа над египтяните при Кадеш. Сега, продължи Тудалиас, а гласът му се втвърди, Троя е в развалини, а пристанището е неизползваемо. Всичките й жители са мъртви или избягали, а армията е унищожена. Околността е безплодна, посевите са унищожени, а добитъкът измира. Ето защо си направих труда да дойда лично с моите 30 000 войни. Той спря и във въздуха надвисна многозначително мълчание. Хитската империя не се интересува особено много кой владее Троя, стига градът да процъфтява и да сипе богатството си наоколо. Но един мъртъв град и сушава земя привличат единствено мрак и хаос. Империята е принудена да се намеси. Ксандер почувства как атмосферата в Мегарона става ледена. В залата имаше по-малко хити отколкото микенци, но те бяха по-свежи, по-добре въоръжени и изглеждаха сякаш си търсят повод, за да се сбият. Агамемнон се огледа наоколо преценяващо, вероятно си мислеше същото. Троя ще просперира отново под микенска власт, заяви той. До следващото лято пристанището отново ще е пълно с търговски кораби. Градът ще бъде построен наново и ще процъфтява под силното ни ръководство. Тудалиас внезапно пристъпи напред и Агамемнон инстинктивно направи крачка назад. Императорът, придружен от телохранителите си, се отправи към обкования с злато трон на Приам и седна елегантно. Агамемнон бе принуден да застане пред него, за да може да разговарят. Казвали са ми, че през последните стотина години пристанището на Троя се е задръствало с тиня, каза Тудалиас. Сега там се намира и разрушената микенска флота, а около корабите вече се образуват нови плитчини. Според моите съветници до едно поколение пристанището ще изчезне напълно и градът ще се окаже в плен на сушата. Търговските кораби ще го подминават в полза на по-младите градове, процъфтяващи нагоре по Хелеспонт. Троя е свършена, благодарение на теб, Агамемнон. Не аз започнах тази война, императоре. Изплю думите Агамемнон, губейки самообладание.
но видях преди всички други опасността, която представляваше Троя за народите на Великата Зеленина. Амбицията на Приам, подкрепен от конницата на сина му и дарданската пиратска флота, бе да подчини всички свободни хора на волята си. И докато другите бяха подкупени или подмамени от него, Микена не се поддаде. Тодалиас се облегна назад в трона и се разсмя, а гласът му проехтя богато в огромната каменна зала. После каза: «Тези глупости може и да са подлъгали марионетните ти царе, докато сте стояли нощно време край огньовете и сте си повтаряли, че Приам е амбициозно чудовище, решено да завладее света. Но същото това чудовище донесе 40 години мир, докато ти не реши да го унищожиш. Бих се за този град», изрева Агамемнон. «Мой е по силата на оръжието». В този момент в Мегарона влезе един хитски войник имна на императора. Тодалиас премести поглед към него, после го върна обратно на микенския цар. «Значи се позоваваш на силата на оръжието», отвърна му с усмивка. «Най-накрая нещо, по което можем да постигнем съгласие». Изправи се и погледна надолу към Агамемнон. «Пред стените на града има 30 000 хитски войни. Всички те са добре нахранени и добре въоръжени и са марширували дълго без възможност за добра битка». Замълча за момент, щом в Мегарона влезе микенски войни забърза към Агамемнон. Прошепна нещо в ухото на царя и Ксандър видя, че той пребледнява. «Виждам, че вече си чул, царю», каза Тодалиас. «Войните ми завзеха скейската порта и вече са започнали да я разглобяват. Ще разпечатат всички велики порти и ще ги разглобят една по една. За известно време Троя ще бъде отворен град». Ксандър затаидах, докато очакваше избухването, за което бе сигурен, че ще последва от страна на Агамемнон. Но такова нямаше. «По-рано обсъждахме недоразуменията», продължи Тодалиас приятелски. «Аз не искам Троя. Преди да напусна столицата ни Хатушаш с армията си се консултирах с нашите. Мисля, че ги наричате гадатели. Един от тях ми разказа легендата за основаването на града. Каза, че когато бащата на Троя, полубогът Скамандър за пръв път пътувал до тези земи от далечния запад, бил посрещнат на брега от бога на слънцето. Хапнали заедно и слънчевият бог посъветвал Скамандър хората му да се установят на мястото, където ще ги нападнат родени на сушата врагове, под прикритието на мрака. Скамандър се почудил на думите на бога, но вечерта направили лагер на същия този хълм, когато орда прегладнели полски мишки нахлули в палатките им и прегризали кожените тетиви на лъковете им и каишите на наградниците им, както и цялото им бойно облекло. Скамандър се заклел, че хората му ще останат тук и построил храм, посветен на бога на слънцето. Само че боговете, които троянците донесли от запада, не са нашите богове. Вашият бог на слънцето се нарича Аполон, известен още като повелителя на сребърния лък и унищожителя. Той е бог на мощта и битките. Нашият бог на слънцето е лечител, наречен Мишия бог. Когато децата ни са болни, им даваме мишка, потопена в мед, която да изядат в знак на почит към бога лечител. През годините, с разрастването на града, храмът на Мишия бог бе занемарен. Троянците построиха по-големи храмове, украсени с злато, мед и слонова кост, посветени на Зевс, Атина и Хермес. При издигането на великите стени около града, храмът на Мишия бог останал извън тях. Когато малкото светилище се срути по време на едно земетресение, не бе построено отново и върху него поникна трева, а за да е пълна иронията, залите му бяха завладени от полските мишки. Сега и последните троянци напуснаха града и взеха със себе си жестоките си богове. Вие, които почитате същите богове на запад, ще ги последвате. Може би Мишият бог отново ще стои на брега и ще наблюдава заминаването ви, чудейки се защо сте дошли до тук. Докато императорът разказваше историята си, още тежко въоръжени хити влязоха тихо в Мегарона. Агамемнон се огледа наоколо и Ксандър видя, че лицето му е бледо, а очите – диви, докато гледаше как с всеки удар на сърцето от амбициите му не остава нищо. Тодалиас се изправи и гласът му стана по-мрачен. «Обявявам, че градът ще бъде разрушен», заяви той. «Ще бъде раздробен, камък по камък, след което самите камъни ще бъдат натрошени. Този град на мрака ще изчезне от земята. И до мене и пристъпи напред. Не ме интересуват историите ти, нито Троя и съдбата й», изсъска срещу императора. «Дойдох само заради прословутите богатства на Приам. Това ни се полага. Не можеш да ни лишиш от плячката ни. А ти си?» попита императорът презрително. «И до мене и,
Цар на Крит, отвърна мъжът, кипящ от гняв. Императорът махна с ръка в знак, че ги разпуска. Вървете, дребни царчета, потърсете плячката си, но я пренесете на корабите си бързо. Всяка галера, която още се намира в залива на Херкулес на разсъмване, ще бъде превзета, а екипажът й – обезглавен. Той се обърна и даде кратка заповед на родния си език, след което излезе гордо от Мегарона. Свитата му го последва, но другите хитски войни останаха. Агамемнон изглеждаше по-малък, сякаш смален от неговото презрение. Той се огледа из залата и очите му, пълни с гняв, се спряха на Ксандер. Ти! Извика той. Лечителю! Заведи ме в съкровищницата на Приам. За момент Ксандер остана неподвижен, после Мерионес го побутна леко и той отвърна. Да, царю. Знаеше къде се намира съкровищницата. Това не беше тайна. Поведе царете по един коридор в задната част на Мегарона, после надолу по дълго стълбище. Тръгнаха по протежението на широк коридор дълбоко под земята. Над главите им от двете страни на тунела изсечените в камъка форми се взираха в тях, митични зверове с зъби и ногти, чиито очи проблясваха, заслепени от светлината на факлата. Коридорът свършваше в кръгла зала. Ксандер, Мерионес, тримата царе и тяхната стража се струпаха вътре. Ксандер забеляза силната животинска миризма. Пред тях имаше врата, пищно украсена с бронз, рок и слонова кост. В дните на Приам тя се пазеше от шестима орли. Сега нямаше стражи, само просто резе от дъб и бронз спираше на трапниците. Помощникът на царя, Клейтос, изтича напред и вдигна резето. Отвори врата и Агамемнон влезе вътре. Разнесе се остра миризма и Ксандер сбърчи нос. Царят воин влезе в мрака на съкровищницата на Приам, последван от Идомене и Менелай, после и тримата спряха. Разнесе се изумено ахване, а след това порой от ругътни. Ксандер се промъкна до отворената врата, за да види какво става вътре. Дозина коне примигваха насреща им на светлината на факлите. Пристъпяха нервно в купчини изпражнения, които покриваха пода, и острата миризма от стаята стана дори по-силна. Агамемнон изруга изграбчи факла от един войник. Проби си път между животните в търсене на съкровището. Оглеждаше се като обезумял из ниската квадратна стая, последван от Идомене и Менелай. Помещението бе празно, с изключение на конете и изпражненията им. Единствено в далечния му ъгъл откриха два праша сали бокала и голяма дървена ракла, чийто похлупак бе отворен. Агамемнон стигна до нея и извади три медника, които хвърли на каменния пот. Гласът му бе изпълнен с гняв, когато се обърна към други царе. Хеликаон! Изрева той. Подпълвачът е откраднал съкровището на Приам изпод носовете ни. Менелай се намръщи. Но, братко, това е невъзможно. Каза нервно. Как би могъл да го изнесе от града? Той и екипажът му вероятно са го спуснали от северната стена през нощта, предположи Агамемнон. Затова въжето бе срязано. За да попречи на всеки, който се опита да ги последва и да им го отнеме, вече са се отдалечили значително на борда на Ксантос. Това е най-бързият кораб във Великата зеленина, добави Менелай отчаяно. Никога няма да успеем да го настигнем. Ще успеем, ако знаем на къде е тръгнал Хеликаон. Извика Агамемнон, обърна се към Ксандер и го сграбчи за туниката. Кажи ни, момче, изръмжа в лицето му. Хитите няма да спасят ранените ти приятели. Няма да ги е грижа дали ще живеят или ще умрат. Кажи ни къде отива Хеликаон или ще накарам да ги нарежат на парчета един по един пред очите ти. Ксандер се огледа трескаво наоколо, но не можа да види защитника си Мерионес, само лицата на тримата царе, взиращи се алчно в него. Моля те прости ми, златни, помисли си той, а на глас каза. Отиват на Тера. 35-то римско, бягството от Тера. Андромаха наблюдаваше облаците птици в небето над Тера и се чудеше какви са. Бяха хиляди, малки и черни, въртяха се, спускаха се и се издигаха, разделяха се на два, после три, после четири облака, след което се събираха отново в плавен, грациозен полет. Целият екипаж на Ксантос ги гледаше и корабът дрейфуваше в топлия сутрешен бриз. Внезапно, сякаш им бе заповядано, птиците оформиха едно ято и отлетяха от острова. За няколко мига бяха над кораба, неизброими и закриващи светлината. Някои моряци инстинктивно приклекнаха, после птиците отлетяха на север и скоро изчезнаха от поглед. Гребците отново подхванаха ритъма и Ксантос се плъзна към благословения остров.
Андромаха седна на дървената пейка до мачтата и хвърли поглед към долната палуба, където момчетата си играеха щастливо. Усмихна се на себе си. През първите няколко дни на пътуването ги бе наблюдавала постоянно, уплашена, че може да паднат зад борда. Но скоро откри, че Наксантос имаше повече от 60 бащи, които да ги наглеждат. Гребците, повечето от които имаха свои деца, се отнасяха с тях, сякаш им бяха синове и им разказваха истории за морето. Понякога поставяха момчетата на пейките и им позволяваха да се преструват, че гребат. Астианакс и Декс разцъфтяха през времето, прекарено в морето. И двамата бяха добили лешников загар от постоянното излагане на слънцето и Андромаха бе сигурна, че са пораснали на ръст през последните няколко дни. Декс все още бе предпазлив и малко срамежлив, разсмиваше се по-трудно от брат си. Астианакс беше смел, понякога безразсъден и винаги щом се намираше на откритата горна палуба, Андромаха го наблюдаваше с загрижения поглед на любяща майка. След като напуснаха Троя, Хеликаон се беше отправил бързо към Тера. Намерението му бе да спрат за кратко на благословения остров, за да вземат Касандра, после да отплуват до Итака, където Калиадес и Скорпиос щяха да напуснат кораба. След това Ксантос щеше да предприеме дългото пътуване към Седемте хълма на време за зимата, може би за последен път. Щом се озоваха в открито море и на безопасно разстояние от троянските води, нямаха причина да бързат към Тера, но въпреки това през цялото време Андромаха усещаше някакво чувство на неотложност. Не можеше да го разбере. Вече нямаше защо да се страхуват от микенците, а времето бе меко и спокойно, но тя страдаше от постоянно усещане на потисната паника, сякаш закъсняваха за нещо. Хеликаон бе признал, че чувства същото и двамата вярваха, че това важи и за останалата част от екипажа, въпреки че никога не бе обсъждано. Андромаха се изправи и тръгна надолу към предната палуба, където си почиваха двамата войни. Тя харесваше светлокосия ездач Скорпиос. Не приличаше на никой войник, който някога бе срещала. Разговаряше с него по време на дългите спокойни вечери, прекарани на каменисти брегове и песъчливи плажове. Младият мъж знаеше имената на птиците и малките създания в каменните басейни. Имаше собствени имена за съзвездията на нощното небе и разказваше истории за тях. Беше купил комплект гайди от търговец на Лесбос и понякога свиреше тихи тъжни мелодии, докато слънцето залязваше. Разказваше истории за детството си, една част тъжни, за жестокия си баща и измъчена майка, други по-весели, за братята и сестрите си и всекидневния живот в селото им. Планираше да напусне Ксантос в Итака, но тя се надяваше, че ще остане с тях до Седемте хълма. Калиадес погледна нагоре, докато тя се приближаваше и Андромаха му се усмихна топло. Благодарение на почивката по време на пътуването, кракът му бе започнал да оздравява. Всеки ден тя бе сменяла превръзките на раната му, докато днес най-накрая бе изхвърлила останалото лечебно растение, дадено и от Ксандер. Делфини. Извика един от моряците и тя погледна в посоката, която сочеше. Често виждаха делфин или два по време на пътешествията си и тя се очуди на вълнението в гласа му. След това осъзна, че той сочи стотици от тях, преминаващи по край десния борд. Лъскавите им сиви гърбове се издигаха и спускаха, докато бързаха на север. Делфини, делфини! Чу вика на едно от момчетата и двете се затичаха нагоре по палубата и към перилата. Видя, че двама моряци ги хващат и ги задържат в безопасност, докато те извиваха врат летата си, за да наблюдават преминаващите създания. Това е необичайно, промърмори Калиадес, който също бе станал, за да гледа. Седна обратно, но Скорпиос продължи да се взира в морето, дълго след като делфините бяха изчезнали. Когато седна, лицето му бе пламнало от вълнение като на момчетата. Никога преди не съм виждал делфини, обясни той. Всъщност никога преди не съм пътувал по море, като изключим преминаването на Хелеспонта. Значи никога не си виждал Тера, благословения остров, каза му тя. Уникален е. Как така? Попита той и хвърли поглед към острова, който се издигаше пред тях. Защото не е позволено там да стъпват мъже ли? Отчасти. Но има форма, която не се среща при никой друг остров. Като пръстен с един единствен пролив, през който могат да преминават корабите. В средата има широко, кръгло пристанище, което е много дълбоко. Корабите не могат да спират там, защото котвите им не стигат до дъното.
В средата на пристанището има малък черен остров, наречен Изгореният остров. Скоро навлязоха в пристанището и Калиадес, който гледаше напред, отбеляза. Не е толкова малък остров. Андромаха го погледна и ахна. Изгореният остров, черен и сив като купчина въглища, беше два пъти по-голям, отколкото го помнеше. Сега изпълваше по-голямата част от пристанището и Ксантос трябваше да го заобиколи, за да стигне до брега на Тера. Можеше да види как от върха му се издига гъст, черен дим и се разнася на изток. Погледна назад към кърмата, където Хеликаон и Ониакус разговаряха настойчиво, сочеха и се взираха в растящия остров с почуда. Младият Праксос извика. Кораб отпред, господарю. Андромаха също виждаше галерата, изтеглена на далечния бряг. От това разстояние не можеше да различи подробности, но след миг наблюдателният Праксос извика. Това е кървавият ястреб, Златни. Одисей, какъв добър късмет. Андромаха се усмихна. В същият момент под тях се чу тенът на земетресение, морето се разпени и тя видя как едно свлачище на изгореният остров се изсипва с плясък във водата. Вълните, които предизвика, удариха Ксантос и корабът се разлюля напред-назад. Андромаха погледна към децата, но и двете бяха прибрани на сигурно място на долната палуба. Отново погледна към острова и потрепери. Не след дълго Ксантос стигна до брега и моряците се заспускаха по въжетата, готови да изтеглят кораба до кървавия ястреб. Хеликаон също се спусна с тях, а за Андромаха бе поставена стълба. Когато стигна до брега, Одисей вече чакаше, обвил с ръка раменете на Хеликаон. Двамата се хилеха насреща и тя им се усмихна в отговор. С нотка на тъга забеляза, че някога червената коса на царя на Итака сега е изцяло сива. Той взе ръката и я целуна. В името на Зевс, богиню, старото ми сърце се радва да види и двама ви в безопасност. Чух, че Троя е паднала и е превзета, но никой не споменаваше за оцелели. Готов съм да се обзаложа, че имате да ми разкажете вълнуваща история. Наистина имаме, Одисей, но освен това и тъжна история, отвърна Хеликаон, взирайки се с привързаност в стария си другар. Какво правиш тук? Мислехме, че вече си в безопасност в прегръдките на Пенелопа. Ще ми се да беше така. Имам син, когато още не съм виждал. Но дойдох да спася Касандра. След превземането на Троя микенските буклуци нямат причина да уважават светостта на Тера. Но мястото изглежда изоставено, той се огледа наоколо. Пристигнахме по зале с слънце миналата вечер и не видяхме никого. Винаги е имало жрица, която да посреща пристигащите кораби. Той свира мене. Обмислях да се противопоставя на полубога и лично да се изкача до Великия кон. После видяхме Ксантос. При думите му през тялото на Андромаха премина тръпка и чувството за неотложност се завърна. Едва успя да се удържи да не хукне нагоре по стръмните скали. «Ще ида да намеря Касандра и ще я доведа на кораба», каза бързо на Хеликаон. «Ако все още е тук», отвърна любимия ти, гледайки намръщено към върха на острова, където се виждаше конската глава. «Знам, че е тук, макар да не знам защо не дойде да ни посрещне», тя видя изражението му и предположи какво си мисли. «Не трябва да гневиш Минотавър, като се качваш до храма. Аз ще ида и ще я открия». Хеликаон погледна към небето и я хвана за ръка. «Ако не се върнеш до Пладне, ще дойда и ще те прибера и никакви полубогове и чудовища няма да ми попречат». «И аз ще съм с него», добави Одисей. «Нещо опасно се усеща наоколо и нямам предвид жестоки мъже», той потрепери под слънчевата светлина и кимна към изгореният остров. «И моля, кажете ми, че този остров нараства, а не става дума за старческо слабоумие». «Твърдят, че е изникнал от водата едва преди стотина години», отвърна Андромаха. «И да, прав си, нараства много бързо и се опасявам, че това е лоша поличба. Ще побързам». Усмихна се на Хеликаон и се отдалечи през черния пясък на брега, после тръгна уверено нагоре по каменистата пътека. На половината път спря и погледна надолу към корабите и мъжете. Погледът ти се насочи към изгорения остров и тя с потрес установи, че е почти толкова висок, колкото скалите на заобикалящата го земя. От върха му излизаше дим и въздухът бе наситен с него. По ръцете и раменете имаше лек слой от сив прах. Андромаха забърза нагоре, подтиквана от огнените къмшици на страха и предчувствията. Щом стигна върха на скалата, спря отново и погледна Великия кон. Огромният бял храм сякаш се люлееше над нея и Андромаха се зачуди дали пък тя не се движи.
След това с дълбок тътен, който и причини болка в зъбите, островът бе разлюлян от още едно земетресение. Андромаха падна по очи и се прилепи към каменистата земя, ужасена, че ще се разцепи и ще я хвърли от скалите. Чу свистене на криле и дрезгав крясък. Погледна зад себе си и видя огромно ято чайки, което летеше по края на скалите на юг. Всички създания напускат острова, изрече нечий глас. Дори птиците във въздуха и рибите в морето. Андромаха се изправи на крака. От храма на Великия кон насреща и вървеше първата жрица. Ифигения видя изненадата по лицето и се изкиска. Смяташе, че отдавна съм умряла, нали, Андромаха? Е, костите ми наистина са стари, но времето ми още не е дошло. Радвам се да те видя, отвърна Андромаха и наистина го мислеше. Ифигения изглеждаше по-стара от света, но блясъкът в очите й бе все така интелигентен и пресметлив, както винаги. Нима и жените напускат острова. Изглежда изоставен. Ифигения се намръщи. Когато започнаха земетресенията, по време на празника на Артемида, Касандра убеди момичетата, че островът ще бъде унищожен. Сънищата и виденията на сестра ти могат да са доста настоятелни. Последната жрица, малката Мелиса, си тръгна преди 2 дни. Тя бе разтърсена от кашлица и Андромаха осъзна, че се смее. Взе дори магаретата, като каза, че не искала да страдат, щом краят настъпи. Кораб, пълен с магарета, тя поклати глава. Глупаво момиче, изрече нежно. Как е Касандра? Ифигения я погледна, изпълнена със съчувствие, и Андромаха се зачуди как е могла да смята старата жена за безчувствена. Тя умира, Андромаха. Виденията й. Нараняват ума и причиняват жестоки припадъци. Всеки припадък отнема от жизнеността й, а напоследък стават все по-чести. Тя е много крехка, а виденията продължават безкрайно. Къде е? Трябва да й помогна. В храма е. Ела с мен, скъпа. Андромаха едва успяваше да контролира паниката си. Въпреки това хвана ръката на старата жрица и двете заедно влязоха бавно в тъмната сграда. Касандра лежеше на тясно легло в ъгъла на пустата стая. Беше тъмно и много студено. Единствените прозорци се намираха високо горе и тя се взираше в прашните снопове светлина, които пропускаха, а устните й се движеха сякаш разговаряше с някого. Касандра, каза нежно Андромаха. Сестра я погледна след дълга пауза. Андромаха бе шокирана да я види в това състояние. Беше мръсна, а косата й падаше на сплъстени кичури. Бе слаба като скелет, а когато погледна в трескавите й очи, сякаш се взря в черна пещ. Време ли е? Попита тя немощно. Мога ли вече да тръгвам? До нея имаше кана с вода и бокал. Андромаха го напълни, повдигна нежно сестра си и изсипа малко вода в устата й. Касандра започна да пие жадно, стиснала здраво бокала, а водата се стичаше на пода по мръсната й дреха. Андромаха, изрече най-накрая, вкопчена в нея с костеливите си пръсти. Толкова се радвам, че дойде. Имам да ти казвам толкова много, а ми остава толкова малко време. Чуй ме, сестро, подкани Андромаха. Трябва да дойдеш с мен. Ще те заведа на Ксантос. Корабът е тук заедно с Хеликаон. Отново ще пътуваме заедно. Тя е твърде болна, за да бъде местена, каза Ифигения укорително. Ще доведа мъжа от Ксантос. Хеликаон ще дойде да те вземе, любов моя. Този храм няма да бъде осквернен от мъже, излая старата жрица. Не бъди толкова арогантна, че да предизвикаш изсипването на Божия гняв върху ни, Андромаха. Тогава аз ще я нося, отвърна и Андромаха предизвикателно. Чуй ме, Андромаха. Никога не слушаш, изплака Касандра и я придърпа по-близо. Умирам и винаги съм знаела, че ще умра тук. Ти също го знаеш. Казвала съм ти го толкова много пъти. Това е съдбата ми и аз и се радвам. Отново ще видя мама. Тя ме чака отвъд, толкова близо, че почти мога да я докосна. Знае, че идвам. Това е съдбата ми. Трябва да ме оставиш на нея. Андромаха почувства как по лицето й се стичат сълзи и Касандра ги изтри нежно. За мен ли плачеш, сестро? Плакай за Хектор. Видяхте. Не трябваше да го убиват, разбираш ли. Хектор и Ахил бяха последните велики герои. След епохата на героите идва епохата на мрака, Касандра сякаш добиваше сили, докато говореше. Дори и сега варварите идват от севера, спускат се през земите на западните царе. Скоро ще научат тайната на звездния метал и нищо няма да може да ги спре.
След едно поколение ще разрушат каменните дворци на могъщите владетели. В залата на лъва, където са вървели герой, ще има само плъхове и бръмбари, търсещи храна, а после зелената трева ще покрие руините и ще ги превърне в пасище за овце. А Троя, сестрице. Троя ще се превърне в легенда. Само имената на героите и ще продължат да живеят. Нима всички са загинали. Но Касандра бе спряла, заслушана в гласовете. Астианаксидекс. Попита изведнъж. В безопасност ли са? Да, в безопасност са. Истина ли е пророчеството на мелите, сестро? Астианакс наистина ли орловото дете? Касандра се усмихна. Загрижеността й се стопи, гласът й стана глас на нормална млада жена, страстта и неотложността изчезнаха от него. Пророчествата са хлъзгави, каза тя на Андромаха и я потупа по ръката. Като мазни змии. Дълги години прями Хекуба търсиха значението на думите на мелите. Накрая откриха гадател, който ги изтълкува, както на тях им харесваше. Той им каза, че пророчеството означава, че синът на царя, роден от грамотевичния щит, от теб, никога няма да бъде победен в битка и че градът му ще е вечен. Но ти не вярваш в това. Попита Андромаха. Нима Астианакс не е орловото дете. Прям вярваше, че той ще е основател на династия. Касандра се разсмя, а ясният и весел звук отекна из храма. За момент изглеждаше сякаш прашинките танцуват в сноповете светлина. Също като баща си Хектор, Астианакс няма да има синове, отвърна тя, усмихвайки се на противоречието. Но заради него ще бъде основана династия и тя ще просъществува хиляда години. Истина е, Андромаха. Видях го изсечено върху камъните на бъдещето. Но това не е пророчеството на мелите. Не, това е пророчеството на Касандра. Стените на храма потрепериха от още едно малко земетресение, ъгълът на покрива поддаде, срути се на пода и запрати облаци прахоляк в стаята. Трябва да тръгваш, каза и Касандра. Погледнаха се една друга спокойно. Андромаха почувства, че вълнението в сърцето изтихва, заместено от примирение. Но Касандра внезапно се дръпна от нея, а очите й отново станаха диви. Тръгвай сега. Извика, размахвайки ръце. Агамемнон идва. Трябва да вървиш сега. Тя заблъска настоятелно Андромаха, докато сестра й не се изправи. Агамемнон. Идва да ме спаси, обясни Ифигения. Касандра ми каза, че ще е тук преди пладне с флотата си. Ще се върна с него в Микена. Андромаха не се колеба повече, а изтича към вратата, спирайки за миг, за да помаха за последен път на Касандра, но девойката се бе обърнала и отново разговаряше с невидимите си приятели. Андромаха запретна полите си и побягна към скалистата пътека. Хеликаон гледаше как Андромаха се изкачва по пътеката към храма. Гърбът й бе изправен и бедрата й се поклащаха прекрасно изпод роклята с цвят на пламък. Одисей го наблюдаваше ухилено. Ти си късметлия, Хеликаон. Винаги съм имал късмет с приятелите си, Одисей. Ти ме научи да се изправям пред страховете си и да ги побеждавам. Андромаха ме научи, че човек може да се наслади на живота само ако гледа към бъдещето и остави отмъщението на боговете. Добра жена и хубава философия, съгласи се Одисей. А ако Агамемнон слезе на този бряг сега? Моментално ще го убия, призна Хеликаон с усмивка. Но повече няма да търся отмъщението и няма да го оставя да ръководи живота ми. Ще отплаваш за седемте хълма за през зимата ли? Хеликаон кимна. Троянската флота тръгна преди нас. С всички тези допълнителни мъже в селището ще има много завършене. Много мъже и недостатъчно жени, отбеляза Одисей. Определено ще имаш работа завършене, отсъждания при спорове и жалби. Опитай се да го правиш, без да режеш главите им. Хеликаон се разсмя и чувството за неотложност в гърдите му олекна. След това видя Калиадес и Скорпиос, които идваха на среща им и сърцето му се сви. Беше се опитал да убеди двамата войни да останат на кораба за седемте хълма, но предположи какво са дошли да го попитат. Калиадес. Извика Одисей. Радвам се да те видя. Къде е нашият приятел Банокъл? Падна при Троя, отвърна Калиадес. Тогава се обзалагам, че е взел мнозина врагове със себе си. Банокъл никога не оставяше нещата наполовина свършени. Беше храбър мъж и добър другар. Често говореше за залата на героите. Сигурен съм, че сега мирува там с Хектор и Ахил и им разказва колко добър войн е. Другите се усмихнаха, а Калиадес продължи.
Това е Скорпиос от Троянския кон. Двамата бихме искали да идем в Итака. Ще ме вземеш ли на борда си за последен път, Одисей? Да, момко, с удоволствие. А ти можеш да ми разкажеш историята за падането на Троя, за да си платиш пътя. Високият воин разпаса колана с меча си и го подаде на Хеликаон. Дължа живота си на теб, господарю, както и на Аргориос. Вземи меча на Аргориос със себе си. Той принадлежи на народа на Троя, а не на един странстващ микенец. Хеликаон го прие мълчаливо. Извади го от ножницата и го погледна с възхита. Това е прекрасен дар. Но няма ли да ти е нужен, приятелю? Все още не знам какво ще е бъдещето ми, златни, но знам, че няма да го изградя с меч. Седнаха на черния пясък и Калиадес разказа за последните дни на Троя, а Хеликаон за бягството им от града. Слънцето се издигаше бързо на небосклона, когато златния отново зърна ярката рокля на Андромаха на скалистата пътека. Тя сякаш бързаше, макар да се движеше предпазливо по опасния склон. Нямаше и следа от Касандра. Той се изправи и отиде да я посрещне. Видя дозини плъхове, които излизаха от дупките си в основата на скалите и се отправяха към морето. Къде е Касандра? Попита, хващайки ръката на Андромаха. Няма да дойде. Умира. Когато Хеликаон се намръщи и тръгна към пътеката, тя го спря. Касандра иска да умре тук. Каза, че това е съдбата й. Няма да дойде и няма да е правилно да я принуждаваш. Тогава ще ида да й кажа с Богом. Андромаха го сграбчи за ръката. Тя твърди, че Агамемнон идва с флотата си. Ще е тук по обяд. Знам, че не вярваш в предсказанията й. Нейната съдба е никога да не й вярват. Но първата жрица потвърди, че брат й идва за нея. Трябва да тръгваме, любими, колкото се може по-бързо, в гласа й се долавяше паника. Той погледна към стръмната пътека, но се обърна отново към нея, към жената, която обичаше повече от всичко. Както винаги, ще приема съвета ти. Ела. Докато вървяха към кораба, Хеликаон извика на екипажа си да се приготви. Съобщи бързо новината на Одисей и царят на Итака забърза към кървавия ястреб, без да се сбогува. Хеликаон почувства, че нещо се отърква в кръка му и погледна надолу. Още плъхове се отправяха към корабите, дозини, бягаха през краката му и се катереха по въжетата. Чу викове, щом екипажът ги забеляза и погледна обратно към брега. Черният пясък гъмжеше от създанията. И всички се бяха отправили към корабите. От към екипажа на Ксантос се разнесоха викове и проклятия, когато гризачите започнаха да се катерят на борда. Мъжете скачаха наоколо и ги пробождаха с мечовете си, но отвсякъде прииждаха нови и нови. Не се опитвайте да ги убивате. Извика Хеликаон. Разкарайте кораба от брега. Бързо повдигна Андромаха по стълбата. Видя, че лицето й е бледо от притеснение за момчетата, докато се качваше на залетие от плъхове кораб. После, опитвайки се да игнорира създанията, които тичаха и хапеха краката му, Хеликаон подпря срамо борда, наравно с другите от екипажа. Видя моряци, тичащи от кървавия ястреб, за да помогнат в изтикването на Ксантос. Огромната бирема започна бавно да се накланя, след което насред стържене на дърво върху пясък се спусна в морето и заплава свободно, заобиколена от плъхове. Моряците от кървавия ястреб изтичаха обратно на кораба си и Хеликаон отиде с тях. Беше невъзможно да се тича през килима от плъхове, без да ги настъпват, и мъжете се хлъзгаха върху смачканите тела и кръвта на гризачите. Облегнаха се на дъските и след миг избутаха по-малкия кораб във водата. Хеликаон се качи на борда. Мъжете трескаво избиваха плъхове, пробождаха ги с мечове и кинжали и ги хвърляха през борда. Все по-малко успяваха да се качат на кораба, докато излизаше в открити води. Хеликаон погледна към Ксантос. Биремата също се отдалечаваше и гребците спускаха греблата си. Той уби още дозина гризачи, хвърли телата им във водата, после отиде при Одисей, който енергично мушкаше всеки плъх, изпречил се пред очите му. От това ще излезе хубава история, приятелю, каза му Хеликаон, а в гърлото му се надигаше смях, докато гледаше как дебелият цар подскача наоколо и ръга плъхове с меча си. Одисей спря задъхано и се ухили. Не са ми нужни повече истории, дори и с плъхове. Историите винаги бръмчат из главата ми като рояк пчели. После изражението му се отрезви. Връщай се на кораба си, Хеликаон. И двамата трябва да побързаме. Не можем да се справим с цялата микенска флота. Хеликаон пристъпи напред и прегърна стария си наставник за последен път.
Успешно плаване, приятелю. Одисей кимна. Очаквай ме през пролетта, обеща той. С поздрав за сбогом към Калиадес и Скорпиос Хеликаон изтича към кърмата и се гмурна в морето. Докато плуваше към Ксантос се опита да не обръща внимание на килима от мъртви и умиращи плъхове и драскането на ногти, докато давещите се животинки се опитваха да се покатерят на гърба му. Сграбчи въжето, което му спуснаха от екипажа, и се изкатери на палубата. Едва тогава си позволи да потрепери и да изтупа несъществуващи плъхове от рамената си. Огледа се наоколо. Андромаха стоеше при мачтата и гледаше нагоре към великият кон. Он Якос беше застанал на руля. Гребците гледаха Хеликаон и чакаха думите му. По моя команда. Извика той и греблата се врязаха във водата. Следвайки кървавия ястреб, Ксантос напусна острова, докато слънцето се издигаше към пладне. 36 Римско, огън в небето, Агамемнон обичаше да мисли за себе си като за прагматик. Застанал на палубата на флагманския кораб на път към Тера, той все още бе ядосен, но като си припомняше последния ден в Троя, знаеше, че не би могъл да вземе различно решение. Онзи самохвал, кой до мене и го беше сгълчал, че е отворил скейската порта пред хитската армия, но нима имаше избор. Ако бяха залостили вратите, за да задържат хитите навън, войниците на Агамемнон щяха да се окажат в капан в града, точно като троянците преди тях, с малко вода и храна. Щяха да започнат да гладуват след няколко дни и да бъдат принудени да се изправят пред превъзхождащите ги като численост хити, отслабени и уязвими. Макар да бе унизително да бъдат изгонени от Троя от жалкия император, всъщност това бе сработило в негова полза. Агамемнон нямаше намерение да строи отново разрушения град. Целта му бе постигната. Всички из Великата зеленина знаеха, че е унищожил Троя, победил е прям и е избил всичките му синове. Той беше Агамемнон завоевателя и всички мъже трепереха пред него. Името му щеше да отеква завинаги в сърца и умове, както му бе предсказал жрецът в пещерата на крилете. Усмихна се на себе си. Щом откриеше откраднатото съкровище на Приам, щеше да се завърне триумфално в залата на лъва. Нямаше защо да се притеснява от момчето Астианакс. Микенски войни, шпиони и агенти щяха да го преследват неуморно, както и Хеликаон под пълвача и кучката Андромаха, макар все още да тееше надежди да ги открие на Тера. Смъртта им, бавна и агонизираща, щеше да му достави огромно удоволствие. Докато флотът се приближаваше към пристанището, царят на Микена забеляза тежък сив покров върху Тера. Черният остров в средата бе много по-голям, отколкото го помнеше и от върха му се издигаше стълб дим. Чу звуците на малко земетресение, сякаш предвещаващо гибел. Потръпна. Царю, каза адютантът му Клейтос, брегът е пуст. Ксантос не е тук. Значи подлият Хеликаон е бил на острова и вече го е напуснал. Не може да има повече от ден преднина. Няма да очаква, че е преследван и няма да бърза. Какво да правим, царю? Изпрати 6 кораба от другата страна на Черния остров, за да се уверим, че Ксантос не се крие там. Ние ще идем на брега и ще открием лудата дъщеря на Приам. Ще я накарам да ми каже къде е Хеликаон. Твърди, че е пророчица и сега може да го докаже. Ако не е тук и не намерим съкровище, ще отплаваме към Итака. Отдавна трябваше да посетя Итака, помисли си Агамемнон. Ще се насладя на смъртта на този дебел глупак Одисей и семейството му. Флагманът на Агамемнон и критският боен кораб акостираха на черния пясък и тримата крале слязоха на брега заедно с телохранителите си. Върху пясъка имаше стотици мъртви плъхове и бе трудно да се пресече плажът без да стъпват върху телата им. Над острова се носеше остра миризма на кръв и изгорено. Защо са тук всички тези плъхове? Попита нервно Менелай. И този черен остров нараства. Мирише ми на вещерство. Това място не ми харесва. И до мене, който както винаги бе облечен с доспехите си, изръмжа. Остров, обитаван само от жени, е мерзост. Всички сме слушали истории за противоестествените ритуали, които извършват. Ще е приятно да видя вещиците продадени в робство. Менелай беше удивен. Но те всички са принцеси, някои от тях дъщери на нашите съюзници. И до мене се обърна към него. И ти ще изтичаш да им кажеш, така ли, дебел подлизурко? Близо сме до края на пътешествието си, каза им раздразнено Агамемнон. Няма да е нужно да търпим компанията си още дълго. Сега ме последвайте. Наложи бързо темпо по скалистата пътека и разпредели телохранителите отпред и отзад.
Бяха близо до върха, когато се чу ниският тътен на ново земетресение. За миг всички замръзнаха, после се хвърлиха по очи, докато земята под тях се тресеше. Двама от телохранителите отпред бяха изхвърлени от пътеката и паднаха на скалистия бряг. Агамемнон затвори очи и зачака мрачно земята да спре да се движи. Нещо дълбоко в него му крещеше да бяга далече от острова на вещиците, но той го потисна безкомпромисно. Измина известно време преди царете да се изправят предпазливо. Върху тях бе полепнал дебел пласт сива пепел и те я изтупаха от дрехите си. Агамемнон закрачи ядосано. Този остров е прокълнат, съгласи се с брат си. Ще вземем каквото ни е нужно и ще напуснем бързо. Менелай се огледа и промърмори. Много е тихо. Щом стигна до върха на скалата, Агамемнон видя храма на великия кон да се извисява над него. Един избледняващ спомен докосна крайчеца на съзнанието му, но той го забрави, щом видя една жрица да залите насреща му. Беше стара вещица и имаше трудности с ходенето, но се препъваше напред с протегнати ръце, сякаш да го докосне. Агамемнон извади меча си. Заби го в костеливите гърди на старицата и продължи напред, оставяйки я потънала в лаква кръв. Царят воин подаде гравирания и украсен меч на един войник да го почисти, после го прибра в ножницата. От дни не се бе чувствал толкова въодушевен. Мина между предните копита на коня и влезе в храма. Вътре беше студено и много тъмно. Всичко, което можеше да види, бяха ярките снопове дневна светлина, строящи вертикално от покрива. Спря за момент, за да даде възможност на телохранителите да се построят пред него. Тук имаше само жени, но въпреки това се почувства изнервен от странността на острова. Царю. Един от последователите посочи с меча си към мрачен ъгъл, където с затворени очи лежеше тъмнокоса жена и тихичко си наникаше нещо. Без да ги отваря, тя извика. Огън в небето и планина от вода, докосваща облаците. Пази се от великия кон, царю Агамемнон. Думите подхраниха изплъзващия се спомен в ума на Агамемнон. Тогава девойката се изправи и се обърна към тях, седнала на края на леглото, люлееща краката си като малко дете. Какво грозно създание, помисли си той, мръсна и тънка като острие. Пророчески думи, царю. Каза му тя. Могъщи думи. Но ти не ги послуша тогава, няма да ме чуеш и сега. Агамемнон осъзна, че лудото момиче говори за думите на жреца от пещерата на крилете, изречени толкова отдавна. Откъде би могла да знае? Той бе единственият все още жив от всички чули пророчеството. Момичето наведе глава и се намръщи. Убил си Ифигения, каза тъжно. Не го предвидих. Горката Ифигения. Агамемнон чу възклицание и се обърна, за да види Менелай, който изтича навън от храма. Значи онази стара вещица е била сестра ни, помисли си той. Никога нямаше да мога да я изтърпя. Осквернихте храма с блестящите си доспехи и остри мечове, каза му Касандра. Убихте девица от храма. Агамемнон изсумтя. И какво, полубогът ще ме изяде, така ли? Попита презрително. Тя го погледна в очите. Да, отвърна му простичко. Нещо се надига. Той почувства студена струйка под погърба си и осъзна, че земята трепери постоянно, издавайки безкрайно дълбок звук, който караше зъбите му да изтръпнат. Зад очите му пропълзя болка. Изправете я. Заповяда той и отново извади меча си. Двама войници сграбчиха Касандра за ръцете и я изправиха. Тя увисна между тях като кукла, а пръстите едва докосваха земята. Микенският цар постави острието на меча си на корема й, но то сякаш блещукаше и се деформираше пред очите му, все едно бе поставено в пещ. Примигна и отново бе цяло. Потърка праха и мръсотията в очите си. Къде е Хеликаон? Настоя и с облегчение чу, че гласът му не трепва. Щях да ти предложа гора от истини, но ти избра да говорим за едно листо, произнесе тя. Хеликаон е далече, погледът ти се вглъби и тя се намръщи. Побързай, Хеликаон. Трябва да побързаш. Фи така ли отива? Момичето поклати глава. Хеликаон никога повече няма да види и така. А съкровището на Приам, момиче? В него ли е съкровището? Няма съкровище, царю. Беше похарчено отдавна, за остри мечове и блестящи нагръдници. Политес ми каза. Видях го с жена му. Те са много щастливи. Останали са само три медника, каза му тя. Колкото за една курва. Фяда си Агамемнон посегна да я удари, но друго яростно земетресение ги накара да залитнат.
Касандра се изплъзна от хватката на войниците и се измъкна покрай бронираните мъже извън храма. Агамемнон я последва с проклятие на уста. Не беше стигнала далече. Стоеше отвън и се взираше в изгорения остров, от чието връх излизаше гъст черен дим. По земята имаше гъст слой прах. Наблизо Менелай ридаеше до тялото на сестра си. И двамата бяха покрити с пепел и приличаха на каменни статуи. Касандра погледна към Агамемнон. Виждаш ли, под Тера има огромна стая, пълна с нагорещена скала. Може би там живее богът, не знам. Но от поколение нараства и сега е на път да разкъса оковите си. Горещ въздух, прах и скали ще изригнат навън. Тогава, щом стаята се изпразни, покривът ще се срути и морето ще нахлуе в нея. Морската вода и огънят са врагове, нали знаеш? Те ще се борят, за да се отдалечат един от друг и островът ще се понесе в небето като камъче, хвърлено от дете. А ние ще го яздим. Ще бъде прекрасно. Тя се обърна към него с усмивка, подканяше го да се присъедини към радостта й. Момичето е ненормално, извика и до мене, но гласът му звучеше изтънял и ужасен. Небето притъмня и Агамемнон видя огромно ято птици, което прелетя над главата му и се отправи на запад. Бяха хиляди и затъмниха сивата мърня, а крещящите им гласове напомняха на харпии. Касандра им помаха с детински жест, ръката й се движеше нагоре и надолу. С Богом, птички, каза тя. С Богом. Царят на Микена потрепери и почувства как паниката стяга гърдите му. Всички ме чакат, обърна се щастливо към царете Касандра, когато земята отново се разтресе яростно. Майка ме чака. И Хектор, и Лаодика. Те са отвъд. Внезапно се изправи на пръсти и посочи към изгорения остров. Разнесе се шум като от хиляди гръмотевици и от върха на вулкана изригна черен горещ стълб, който се понесе в небето. Чудовищният звук, който издаде, счупи нещо в ушите му и Агамемнон падна с крясъци на земята, докато от тях потече кръв. С ръце на главата си той погледна нагоре, за да види кула от черен огън, която се издигаше все по-високо и по-високо. Звукът бе непоносим, а последвалата го гореща струя опърли кожата по лицето му. Вулканът захвърли в небето огромни канари, сякаш бяха камъчета, и ги запрати в морето и по острова близо до тях, разрушавайки сградите и пропускайки за малко храма. Звукът беше ужасяващ и Агамемнон помисли, че ще полудее от силата му. Касандра беше единствената, която все още се държеше на крака и безстрашно се взираше в кулата от огън. Изглеждаше сякаш тя ще продължи да се издига нагоре безкрайно, но движението й се забави и върхът й започна да изтича навън, разпръсквайки покрова от дим и пепел все по-широко и по-широко, почерняйки земята и затъмнявайки слънцето. Момичето погледна надолу към Агамемнон със съчувствие. Изглеждаше сякаш е пораснала по-висока и силна и той се почуди защо я е смятал за грозна. Лицето й бе сияйно и блестеше с красотата на пламтящ меч. Тогава тя посочи отново и от върха на вулкана започна да извира червено кафяв поток, като блестяща лавина, която бавно се движеше надолу по склоновете. Плъзна се бързо по черните скали на изгорения остров и скоро достигна морето. Агамемнон с мъка се изправи на крака, защото топлата пепел вече стигаше до коленете му. Видя, че корабите му гребат колкото могат по-бързо към изхода на пристанището. Страхливците ме изоставят, изкрещя мислено. Видя, че и до мене и крещи, но не можеше да чуе какво казва. Агамемнон помисли, че горещата лавина ще спре, щом стигне морето, ала вместо това тя продължи напред, търкаляйки се по повърхността на водата към флота. Дълго преди да стигне до първия кораб, съдът избухна в пламъци и изгоря, още преди да бъде погълнат от чудовищния поток. Една по една галерите бяха залети и унищожени, а екипажите им, овъглени и изпепелени на мига. Когато стигна до основата на скалите, на които стояха те, огнената лавина започна да пълзи нагоре към тях, но после забави и спря. Агамемнон издиша разтреперено. Облегчението му продължи само няколко мига. От дълбините се разнесе още един ужасяващ звук. Докато наблюдаваше залива, водите в пристанището сякаш хлътнаха и по средата им започна да се оформи огромен водовъртеж, в началото по-бавно, после с все по-голяма скорост. Последва нов страховит шум, армия от гръмотевици, и морето внезапно се отдръпна от тях, погълнато моментално от земята. Цялата флота овъглени кораби изчезна за секунди, когато водата нахлу в пристанището и се изля в водовъртежа. В дълбините се зароди тътен и земята диво се разлюля.
Последното, което Агамемнон видя, бе щастливо усмихнатата Касандра, която му махаше за сбогом. Затвори очите си. Островът под тях се надигна и запрати крещящите царе в небесата. Недалече на запад Хеликаон стоеше на кърмата на Ксантос с ръка, поставена небрежно на руля, и гледаше нагоре към платното, опънато срещу вятъра. Беше най-щастлив, когато черният кон танцуваше над вълните. Макар по палубите да имаше още 60 или повече мъже, които ядяха и пиеха, смееха се и си разказваха небивалици, той винаги се чувстваше сам с кораба си, когато плаваше с опънато платно. Можеше да почувства движенията и стенанията на дъските под голите си крака, да чуе нежните вибрации на огромното платно и да почувства през дървото на руля храброто сърце на галерата. «Ти си кралицата на моретата», каза той на кораба си, докато пореше вълните и се издигаше и спускаше с грация и мощ. Очите му се преместиха, както винаги, когато имаше възможност, към Андромаха. Тя бе седнала на предната палуба под жълтия навес. Момчетата се бяха свили до нея. Цяла сутрин бяха тичали из кораба, зарадвани, че гребците са на тяхно разположение да си играят и да им разказват истории за морето. Сега, уморени, и двамата бяха заспали под навеса, защитени от обедното слънце. Андромаха се взираше назад към Тера, макар островът да бе потънал зад хоризонта. Хеликаон вече я познаваше добре и знаеше, че тя не съжалява, че е оставила Касандра, както я бе помолило момичето. Въпреки това, Андромаха се бе натъжила, че оставя сестра си да умре сама, единствено с жрицата, която да се грижи за нея. Известно време след отпътуването им Хеликаон се проклинаше, че не бе изкачил скалите, за да вземе девойката, след което безмилостно бе отхвърлил тези чувства. Решението бе взето. Винаги щеше да си спомня Касандра с любов, но тя вече бе част от миналото му. Остави руля на оня кус и тръгна по палубата, неумолимо привлечен към любимата си. Насили се да спре, уж за да огледа стойките на оръжията, мечовете, щитовете, лъковете и стрелите, струпани под релингите. Както обикновено, благодарение на зоркото око на Ониакус, всички бяха безупречно почистени и готови при нужда. «Къде ще спрем за нощта, златни?» Попита си Вобрадият Науболос, ветеран, който бе плавал с Ксантос отпускането му на вода в Кипър, а преди това и си така. В залива на свинската глава или на Калисте, ако източният вятър ни е приятел. Сред мъжете се разнесоха одобрителни викове и мърморене. Дори и преди войната проститутките от Калисте бяха по-приветливи от всички други из Великата Зеленина. Сега имаше по-малко кораби, които плаваха из тези води, и галера с размерите на Ксантос щеше да получи ентусиазирано посрещане. Хеликаон продължи напред. Провери огромните съндъци, в които бяха сферите с нефтар, обвити в защитни пашкули от слама. Бяха останали само 10. Той се намръщи, после отхвърли тревожните мисли. Нямаше какво да се направи. Имаше добра вероятност да стигнат до местоназначението си, без да видят друг кораб, какво оставаше за вражески. Усети лека промяна в курса на кораба и погледна назад към палубата. Оняко справеше завой, за да хване вятъра, който бе сменил посоката си леко на север. Хеликаон се взря назад в посоката, от която бяха дошли. Вече не се виждаше и следа от кървавия ястреб. По-високата скорост на Ксантос бе оставила малкия кораб далече назад. «Как си, Агриос?» Попита се сухрен стар моряк, който бе седнал на палубата с гръб към пейките на гребците. Мъжът беше получил ужасяваща рана в ръката по време на битката при Киос през лятото, когато микенски боен кораб се бе врязал в борда на Ксантос и бе изпотрошил греблата му. Агриос беше ударен от гребло, преди да успее да се махне от пътя му. Ръката му бе счупена на толкова много места, че нямаше как да бъде наместена и бе отрязана близо до рамото. Старецът бе преживял ампутацията и когато се възстанови, Хеликаон му позволи да се върне на пейките, защото Агриос се бе заклел, че може да гребе с една ръка толкова добре, колкото повечето мъже с две. Сега той кимна. Още по-добре, като знам, че тази вечер ще сме на Калисте, ухили се и му намигна. Хеликаон се разсмя и го предупреди. Само ако вятърът остане благоприятен. Отиде на предната палуба с ясното съзнание, че Андромаха наблюдава всяка негова стъпка. Днес изглежда прекрасно, помисли си той, в тази шафранена роба, отрязана до коленете. Носеше изящно изработения кехлибарен медальон, който и бе подарил и топлите искрици в камъка отиваха на огъня в косите й. Лицето й обаче бе мрачно.
Мислиш за Касандра, предположи той. Истина е, че Касандра никога не е далече от мислите ми, призна тя, но в този момент си мислех за теб. Какво си мислеше, богиню? Попита той и покри дланта изцелувки. Тя повдигна вежди. Чудех се колко дълго трябва да се преструваме, че не сме любовници, отвърна му усмихнато. Изглежда получих отговора си. С гръб към екипажа, Хеликаон почувства стотина очи, насочени към него и чу как мъжете спряха да говорят. После, почти моментално, обичайната глъчка се възобнови, сякаш не се беше случило нищо. Изглежда не са изненадани, каза той. Тя поклати глава, а лицето й сияеше от щастие. Златни. Хеликаон се обърна и видя Праксос да тича по палубата към тях. Момчето се опитваше да посочи нещо зад гърба си, докато тичаше. Мисля, че идва буря. Хеликаон погледна бързо в посоката, която сочеше Праксос, към Тера. На чистата линия на хоризонта се виждаше малко тъмно петно, подобно на буря. Но не беше буря. Докато го наблюдаваше, то се издигна нагоре под формата на тъмна кула. В стомаха му се зароди чувство на ужас. В далечината се чуха гръмотевици и целият екипаж се обърна да наблюдава тъмната кула, която се издигаше заплашително в бледото небе. Миговете отминаваха, а тя растеше и растеше, после внезапно бе погълната от масивно изригване на пламъци, което изпълни небето на изток. Звукът ги удари подобно на звука от гръмотевица, усилен стотици пъти, като дълбокия звук на бойния рок на Арес или тътенът на самата съдба. Това е Тера. Извика някой. Богът е разкъсал оковите си. Хеликаон погледна към Андромаха. Лицето й бе пребледняло като ленено платно, а в очите й се четеше страх. Тя посочи към хоризонта и той погледна отново натам. Облакът от експлозията се разпространяваше бързо и нагоре, затъмнявайки източното небе, но мистериозно изчезваше нагоре от нивото на водата. Смаян, Хеликаон се взря в хоризонта, който се надигаше пред очите му. Осъзна какво се случва с ужасяваща яснота. Приберете платното. Изкрещя. Грабвайте греблата. Заповяда на Ониакус да обърне кораба и докато помощникът му крещеше на гребците, сграбчи едно въже от палубата. Сряза го на три с бронзовия си кинжал и хвърли парчетата на Андромаха. Заведи момчетата на долната палуба и ги вържи здраво за нещо. Вържи и себе си. Тя го изгледа. Защо? Какво става? Просто го направи, жено. Извика и той. Посочи към хоризонта и се обърна към екипажа. Насреща ни идва стена от вода, висока като планина. След миг ще се стовари върху нас. Всички трябва да се завържим. Всеки, който не е здраво вързан, ще умре. Ще гребем право срещу вълната и Ксантос ще я изкатери. Това е единственият ни шанс. Вече всички виждаха ясно за какво говори той. Тъмна линия на хоризонта, твърде високо в небето, която идваше насреща им с скоростта на спускащ се орел. Пред нея френетично летеше огромно ято чайки. Когато преминаха над Ксантос, небето потъмня, крясъците им отекнаха в ушите на мъжете, а крилете им създадоха вятър, който разклати кораба. Гребците натиснаха веслата с всичка сила, за да обърнат огромната галера. Другите от екипажа режеха въжетата на парчета за себе си и за тях. Всички продължаваха да хвърлят уплашени погледи към гигантската вълна, която се спускаше върху тях. Хеликаон грабна парче въже и изтича на кърмата, където Ониакус имаше нужда от цялата си сила, за да извие руля. Ксантос правеше пълен кръг. Хеликаон също натисна руля и хвърли бърз поглед на вълната. Беше огромна като планина и ставаше все по-голяма и по-голяма с всеки изминал миг, закривайки целия хоризонт. Ще успее ли корабът да я изкачи? Запита се той. Беше сигурен само, че не бива да ги удря странично. Щеше да разруши галерата за миг. Единствената им надежда беше да се врежат право в нея. Греблата и дървените килове, които Калкеус беше заковал по борда, щяха да удържат кораба стабилен. Ще завържим руля централно, каза той на Ониакус, но ще е нужна цялата сила и на двама ни, за да го задържим неподвижен. Ако въобще можем да го направим, отвърна мрачно приятелят му, а ужасът му бе осезаем. Корабът се насочи право към вълната. Хеликаон сряза въжето на две, после преметна своята половина през кръста си и я завърза за страничните перила. Направи същото и за Ониакус, който бе хванал руля в мъртва хватка. Нефтарът, златни! Извика той внезапно. Какво ще правим с глинените топки? Дори да оцелеем, те ще бъдат счупени.
Хеликаон погледна нагоре към вълната, която почти ги бе връхлетяла. Ще бъдат отнесени, извика той. Това е най-малкият ни проблем. Носът на кораба се извиси във въздуха, когато надигащите се води пред вълната ги достигнаха. Навсякъде по палубата Хеликаон виждаше разширените очи на изплашените мъже, наведени над греблата, с надигащия се ужас зад тях, които гребяха, сякаш бяха обладани от демони. Гребете, копелета! Гребете за живота си! Изкрещя им той. Вълната ги удари и Хеликаон почувства как целият кораб се разтресе, сякаш се разцепва на две. Чу се ужасяващо скърцане и Ксантос започна да се издига. Не е възможно, каза си. Вълната е твърде висока. Започна да се бори с паниката в гърдите си. Ако има кораб, който да може да го направи, това е Ксантос, помисли си той. После се озоваха под водата. Хеликаон не виждаше нищо, освен завихрената морска вода и почувства как въздухът изскача от гърдите му, когато галерата се наклони на една страна и го запрати към руля. Размятваше се като парцалена кукла и единственото, върху което можеше да се съсредоточи, бе да държи ръцете си здраво върху руля. Ръцете на Ониакус също бяха там. Беше невъзможно да го помръднат. Единственото, което можеха да направят бе да се държат здраво и да се опитат да не се удавят. За момент изплува от водата и мерна ужасяващата гледка на кораба, застинал вертикално над него, докато моряците гребяха като луди, макар повечето от греблата да бяха извън водата. После морето отново захлупи главата му и единственото, което виждаше бяха синьо-зелените му дълбини. Корабът се наклони и завъртя, залюля се и се издигна. Това продължи толкова дълго, че Хеликаон си помисли, че никога няма да свърши. Вече не можеше да каже кое е горе и кое – долу, дали се издигат в морето или потъват към дълбините му. Не можеше да каже дали ужасяващите звуци в ушите му бяха от скърцането на кораба, от виковете на мъжете или писъците на собствените му измъчени дробове. Внезапно отново имаше въздух за дишане и той бързо си поедъх, готов за ново потапене. После осъзна, че вече не са под водата. Корабът бе яхнал огромната вълна. За момент се оплаши, че падат, че галерата ще потъне рязко в дълбините зад вълната. Но щом погледна напред осъзна, че нямаше страховито падане, само нежно спускане. Сякаш сърцатият Ксантос бе изкачил гигантско стъпало в морето. Хеликаон се наведе през борда и изпразни стомаха си, пълен с морска вода. Погледна към палубата. Почти половината от пейките бяха празни, там където гребците бяха взети от Посейдон. Много от мъжете висяха привързани на въжетата, удавени или в безсъзнание. Мачтата беше прекършена, както и повечето от перилата и много от греблата. Ониакус лежеше на палубата до него, полуудавен, с една ръка жестоко измъкната от ставата. Хеликаон започна да отвързва въжетата си, а сърцето му беше изпълнено с ужас. Трябваше да открие Андромаха и момчетата. Щом той почти се беше удавил на горната палуба, как бе възможно някой да оцелее в долната част на кораба? Почувства нечия длан върху ръката си. С посивяло от болка и шок лице Ониакус се беше изправил и бе използвал здравата си ръка, за да го спре. Посочи пред тях, а в очите му имаше ужас. Идва още една. 37 Римско, зората на новия ден. Мъжът, когато някога наричаха Гершон, стоеше в мрака, погълнал Египет и се взираше на север. Търпението бе качество, което бе освоил едва наскоро. Като млад мъж се нуждаеше само от търпението, изисквано от млад принц, свикнал всяка негова прищявка да бъде изпълнявана моментално. Което ще рече от никакво. После бе дошъл денят, когато в пристъп на пиянски гняв уби двама царски стражи. Имаше избор да бъде ослепен и погребан жив или да избяга от Египет. Беше избягал. Като изгнаник, работещ в медните мини в Кипър бе имал малка нужда от търпение. Работеше до пълно изтощение, спеше и пак работеше. После се бе събрал с морските хора, скитащи търговци, пирати и разбойници от далечните северни краища на Великата Зеленина. Вече рядко мислеше за тези дни, за времето, прекарано с Хеликаон на Великата галера Ксантос, за добрия му приятел Ониакус, за Ксандер и хората от Троя, които бе познавал няколко кратки години. До него бяха достигнали вести за армиите, обсъдили града. Едва наскоро бе чул за смъртта на Хектор и бе тъгувал за мъжа, когато едва познаваше. Зачуди се за съдбата на Андромаха и сина и се надяваше, че с Хеликаон е щастлива.
Бедствието, сполетяло Египет преди 2 дни, бе дошло от север, огромни вълни, които опустошиха земята и тъмен облак пепел, носещ се в небесата, който бе предизвикал постоянна нощ. Вълните тръгнаха нагоре по течението на река Нил, заляха ниските й брегове, унищожиха посевите и къщите и удавиха хиляди хора. После от реката, отровена от валящата пепел и скърваво червени води от яростното разбиване в червената пръст на Нил, излязоха милиони жаби и облаци от летящи, хапещи насекоми. Жабите нападнаха земята, пропълзяваха и подскачаха в оскъдните хранителни запаси. Насекомите изпълниха въздуха, така че стана трудно да се диша, без човек да ги поглъща. Хапеха всяка открита кожа и разпространяваха болести. Застанал на един покрив в мрака, пророкът чу шум зад себе си. Обърна се и видя Йешуа. Слънцето няма да изгрее днес, каза приятелят му и в гласа му се долавяше страх. Хората се молят да ги спасиш. Вярват, че ти си предизвикал тази катастрофа. Защо биха помислили подобно нещо? Ти поиска от фараона да освободи пустинните хора от робството, а той отказа. После слънцето изчезна и дойдоха вълните. Египтяните вярват, че нашият бог, единственият бог, е по-силен от техните божества и ги наказва. А фараонът вярва ли го? Той е твой брат. Какво мислиш? Ахмос бе отишъл да види полубрат си, фараона Рамзес, рискувайки да си навлече жестокото наказание, от което някога бе избягал, и бе поискал от владетеля да позволи на пустинния народ да напусне земите на Египет. Рамзес беше отказал. Седнал на високия си, обкован с злато трон, с любимия си син до себе си, Рамзес се бе изсмял на наивността на брат си. В името на детското ни приятелство, беше му казал той, този път няма да те убия. Но не разчитай повече на него. Нима наистина очакваше да махна с ръка и да освободи робите само защото ти, известен престъпник, си ме помолил? Докато Ахмос си тръгваше разочарован, синът на фараона дотича след него. Ахмос спря и се усмихна. Момчето бе на около 10 години, с рошава черна коса, умни очи и изпълнена с желание усмивка. Казват, че си мой чичо. Вярно ли е? Може би, отвърна Ахмос. Съжалявам, че не можем да бъдем приятели, каза момчето. Но ще говоря с баща си за робите. Майка ми твърди, че той не може да ми откаже нищо. Ухили се и изтича обратно при трона на баща си. Застанал в мрака, Ахмос каза на Йешуа. Мисля, че Рамзес е твърдоглав мъж с противоречив характер. Казах му какво искам, следователно това ще е последното, което ще ми даде. Тогава може би трябваше да поискаш да принуди хората ни да останат в Египет. Пророкът погледна назад сепнато и осъзна, че хладният Йешуа се бе пошегувал. Разсмя се и звукът прозвуча странно в обзетата от отчаяние земя. Ще отида да разговарям с него отново. Може би сега ще отстъпи. Докато потегляше към двореца, мислите му се понесоха към онази далечна нощ на остров Миноя, когато лежеше край горящия храст, и към сънищата и виденията, които бе получил в резултат на опятите, дадени му от принцесата пророчица Касандра. Бе видял огромни вълни, реки, отсветени в червено, мрак попладне, опустошение и отчаяние. Бе видял полубрат си с зачервени от тъга очи. Зачуди се каква трагедия би накарала коравосърдечния фараон да страда така. Йешуа забърза след него и го сграбчи за ръката. Не можеш да отидеш. Този път със сигурност ще те убие. Имай вяра, приятелю, каза му Ахмос. Бог е велик. Беше сутринта на третия ден след разрушаването на Тера и идването на вълните. Хеликаон и синът му вървяха в сумръка по сивия бряг на някакъв безименен остров и газеха с босите си крака в плитчините. Астианакс постоянно се спираше, за да надникне в плитките води. Един от моряците му бе направил мрежа за скариди и той бе нетърпелив да реализира първия си улов. За сега на дъното на мрежата му се подмятаха само няколко мънички мекотели с прозрачни черупки. Хеликаон изчакваше търпеливо всеки път, щом момчето спреше, за да добави още една или две. В крайна сметка нямаше за къде да бързат. Астианакс отново вдигна мрежата, за да може баща му да я огледа. Добро момче, каза баща му. Нека сега се върнем в лагера и да ги изядем. Небето все още бе затъмнено от пепел, която продължаваше да вали и оставаше мазни сиви следи по всичко. Дори лагерните огньове на екипажа трябваше да бъдат предпазвани от нея, в противен случай щяха бързо да угаснат.
Докато баща и син минаваха по край купчината малки камъни, издигната, за да отбележи костите на техните другари, Хеликаон забеляза, че сега изглеждаше сякаш изделана от масивна гладка скала. Ксантос бе преживял и четирите огромни вълни, всяка следваща, по-малка от предишните. След бруталното наказание на първата Хеликаон дори не се бе опитал да направлява кораба. Просто се бе държал мрачно с една ръка за перилото на кърмата, а с другата придържаше ония кус, който бе изгубил съзнание. И все пак корабът храбро се бе плъзвал като копие във всяка чудовищна вълна, сякаш се управляваше сам. Когато отмина и четвъртата, Хеликаон се взря в морето. Бяха отнесени в непознати води. Нямаше идея къде се намират. Бързо бе развързал себе си ония кус, после бе изтичал на долната палуба. Никога нямаше да забрави ужасяващата гледка, която се разкри пред очите му. Андромаха висеше безпомощна и отпусната на въжетата, с които се бе завързала за една от задните пейки на гребците. Лицето й бе бледо, косата й се носеше като водорасло в плитката вода по дъските на палубата. Все още държеше момчетата в здрава прегръдка. И двете деца бяха живи, но подгизнали и с пребледнели лица, онемели от шока. Хеликаон ги развърза, после вдигна Андромаха с ужас в сърцето. Главата й висеше отпуснато, а наполовина отворените й очи бяха невиждащи. Той я постави на мократа палуба по корем и я натисна по гърба в опит да изкара погълната вода. Първоначално това сякаш нямаше ефект. Тялото й бе отпуснато и неподвижно. Хеликаон изплака изтързано, вдигна я за кръста, така че главата й остана да виси надолу и я разтърси като парцалена кукла. Най-накрая тя издаде слаба въздишка, после от устата й потече вода и се разкашля слабо. Той я разтърси отново и тя изплю още вода, след което се разкашля по-силно и се опита да се измъкне от хватката му. Хеликаон я вдигна и я притисна здраво към себе си, а по лицето му се стичаха сълзи на благодарност и облегчение. Бяха изгубили 29 от 68-те души на борда. Странно, но едноръкият ветеран Агриос бе оцелял, докато младокът Праксос бе отнесен от вълните. Мнозина от оцелелите бяха ранени, а двама умряха по-късно същия ден. Хеликаон бе наместил измъкнатото рамо на Ониакус, бе го превързал здраво и му бе връчил руля. После двамата с Андромаха се бяха присъединили към ранените моряци, за да гребат бавно в покритото с пепел море. Бе трудно да се види каквото и да било в постоянната сивота и Хеликаон почти се бе отчаял, че няма да успеят да намерят убежище за през нощта, когато от сумръка бе изникнала тъмна форма. Беше малък, нисък остров, до голяма степен опустошен от вълните. Не можеха да изтеглят кораба на брега, защото нямаха достатъчно хора да го избутат отново в морето, така че пуснаха каменната котва в плитчините и се добраха до брега. Изтощени, всички заспаха, където бяха паднали, без да усещат вълните, мокрещи краката им. На сутринта Хеликаон бе изпратил неколцина мъже да потърсят прясна вода. Те бързо откриха чист поток край брега и за пръв път, откакто напуснаха Тера, Хеликаон знаеше, че поне за малко са в безопасност. Същата вечер разбраха, че слънцето залязва, единствено по странните цветове, бронзово, червено и лилаво, на потъмнялото небе. Хеликаон вече знаеше на къде е запад и се почувства окуражен. На следващия ден изпълниха погребалните ритуали за другарите си. При липсата на животни, които да принесат в жертва, мъжете пийнаха по глътка вино от единствената оцеляла амфора, за да умилостивият Посейдон, който ги бе довел на това място, и Аполон с молби да върне слънцето. Като капитан, Хеликаон беше взел участие в ритуалите, но се бе махнал веднага щом можа. Намираше простичката отдаденост на мъжете за необяснима и си припомни един разговор, който бе водил с Одисей относно вярата им в такива ненадеждни богове. Всички моряци са суеверни или набожни, както и да го погледнеш, бе казал царят на Итака. Постоянно са изложени на опасност, на милостта на ветровете и коварното море. Даването на имена на стихиите и третирането им като живи хора с човешки емоции ги кара да чувстват, че имат контрол над събития, които в противен случай биха изглеждали случайни и безсмислени. Те са простички мъже и почитат боговете, както са почитали собствените си бащи. Когато са разярени, бащите им може да им се нахвърлят и да ги наранят. Когато са щастливи, ще ги нахранят и ще ги пазят. Така че те се опитват да държат боговете доволни, като им дават храна и вино и ги възхваляват и почитат. Не презирай вярата им, Хеликаон. Всички имаме нужда от нещо, в което да вярваме.
Ти не вярваш в боговете, Одисей. Не съм казвал подобно нещо, отвърна по-възрастният мъж. Не смятам, че богът на слънцето Аполон кара колесницата си през небесата всеки ден, като роб, натоварен с скучна задача, но това не означава, че не вярвам. Пътувал съм навред из великата зеленина и съм срещал мъже, които почитат хитския бог на времето Йозирис, богът на мъртвите на египтяните, и поглъщача на деца Молох, и мрачния самотен бог на пустинните хора, но никой народ не изглежда по-благословен от другите. Всеки има своите триумфи и трагедии. Беше се замислил за малко. Вярвам, че съществува някакво създание, отвъд нашите разбирания, което ни насочва и съди. Това е всичко, което знам, ухили се той и добави, и страстно се надявам, че няма зала на героите, където трябва да прекараме вечността, пиянствайки с кръвожадните Херкулес и Алектрон. На сивия бряг в техния застинал, сумрачен свят, Хеликаон погледна на изток. Стори му се, че може да усети полъха на бриза и небето сякаш просветляваше. Зачуди се дали някога пак ще могат да видят безоблачен ден или звездно небе. После се усмихна. Насреща му идваха Андромаха и Декс. Дори дрехата из цвят на пламък изглеждаше избледняла на сивата светлина. Срещнаха се и застанаха лице в лице. Той вдигна ръка и почисти пепелта от бузата й, като гледаше в сиво-зелените й очи. Красива си. Как може да си толкова красива, когато си покрита с пепел? Тя се усмихна и го попита. Отново ли си ходил до носа? Все още ли се надяваш да видиш кървавия ястреб? Не, отвърна той опечелено. Корабът е по-малък от Ксантос и беше по-близо до Тера. Не мисля, че е оцелял. Но може би екипажът е. Или поне някой от тях. Одисей беше добър пловец, макар да ми отне доста време, докато разбера това, той се усмихна при спомена. И твърдеше, че може да се носи по гръб цял ден с бокал вино върху корема. Тя се разсмя и въздухът сякаш олекна от този звук. Погледна нагоре. Мисля, че небето изсветлява. Той кимна. Ако се появи бриз, днес може да отплаваме. Главната мачта на Ксантос бе отнесена от морето заедно с платното с черния кон, но по дължината на кораба имаше резервна и моряците я бяха изправили в готовност. В трюма на галерата имаше резервни гребла и ново платно от безцветен лен. Когато мъжете го развиха, за да проверят здравината му, Ониакос бе попитал. Да нарисуваме ли черния кон на Дардания върху него, златни? Хеликаон бе поклатил отрицателно глава. Не мисля. Беше си казал, че имат нужда от нов символ за бъдещето. Но ти не знаеш къде сме. Как можеш да знаеш къде отиваме? Попита Андромаха. Ще отплаваме на запад и евентуално ще видим позната земя. Може би сме отнесени далече отвъд познатите ни морета. Той поклати глава. В ужасените ни умове вълните сякаш продължиха цяла вечност, но в действителност не беше твърде дълго. Не може да сме далече от познати земи, но е възможно те да са били променени и да са трудни за разпознаване. Тогава все още може да успеем да стигнем до седемте хълма преди зимата. Сигурен съм, че ще успеем, отвърна и честно. Сърцето му бе олекнало при мисълта за новооснования град, където семействата от Троя и Дардания изграждаха новия си живот. Земята бе тучна и плодородна, въздухът – сладък, а почвата – плодородна, хълмовете гъмжаха от животни. Четиримата щяха да започнат на чисто, като семейство, и да оставят стария свят зад гърба си. Зачуди се дали някога ще се върне в Троя, но дори докато го помисли, знаеше, че няма. Това щеше да е последното голямо пътешествие на Ксантос. Щом стигнем суша или някой голям остров, ще можем да наемем още гребци, каза Хеликаон. Аз мога да греба отново, ако е нужно. Той нежно хвана ръцете и ги обърна нагоре. Дланите й бяха разранени и покрити с мехури от усилията й да им помогне да докарат Ксантос до този пуст остров. Не каза нищо, но я погледна втренчено. Ще ги превържа, както правят мъжете, и отново ще мога да греба, настоя тя с твърдо изражение. Силна съм като мъж. Сърцето му се изпълни с любов към нея. Ти си най-силната жена, която познавам, прошепна й. Влюбих се в теб в мига, в който те видях. Ти си моят живот, моите мечти и моето бъдеще. Аз съм нищо без теб. Тя го погледна онемяла и в очите й се появиха сълзи. Той я грабна в прегръдките си и я притисна, усещайки туптенето на сърцето и до своето. Двамата се обърнаха и тръгнаха по брега, хванати ръка за ръка, а синовете им ги последваха. Лекият бриз от изток се усили.
Небето започна да изсветлява и не след дълго слънцето изгря. Епилог. Царица Андромаха стоеше неподвижно на тревистия връх на хълма от сутринта. Слънцето вече се спускаше на запад, а тя все още гледаше подготовката на стария кораб в подножието му. Беше облечена в избеляла кафява роба и увита в стария си зелен шал. Чувстваше тежестта на годините. Коленете я боляха, а гърбът й гореше, но въпреки това стоеше. Видя някой да се отделя от хората на брега и въздъхна. Може би бе поредната слугиня с чаша топло козе мляко и съвет да си почине малко. Присви от слабналите си очи, после се усмихна. Ах, колко хитро, помисли си. Малкият ти внук се изкатери по хълма и без да каже и дума, седна на тревата в краката й. След малко тя коленичи до него, пренебрегвайки болката в коленете. Е, Диос, попита го, какво ти нареди да ми кажеш баща ти? 7-годишното момче погледна накриво към нея през тъмния си бретон и тя нетърпеливо отмести косата от лицето му. Толкова прилича на съименника си, помисли си тя. Тате казва, че е време. Тя погледна към слънцето. Не още, отвърна му. Поседяха за малко в мълчание. Тя видя, че погледът му е прикован върху Ксантос. Какво си мислиш, момче? Казват, че тази вечер дядо ще вечеря с боговете в залата на героите, започна той. Може би. Диос погледна към нея с разширени очи. Нима не е истина, бабо? Дядо наистина ще вечеря с Аргуриос и Хектор, и Ахил, и Одисей, нали? Настоя разтревожено. Определено не и с Одисей, отвърна Андромаха категорично. Защо не? Защото е принца на лъжите ли? Тя се усмихна. Одисей е най-честният мъж, когато съм познавала. Не, защото Одисей не е мъртъв. Хората от седемте хълма бяха чули новини от Итака за последен път преди 10 години. Разпадането на Микенската империя, чието водачи бяха мъртви, армиите й, разбити, а съкровищниците, празни, бе отворило пътя за варварите от севера, които завладяха сушата. На мястото на някогашните горди градове имаше само мрак и страх. Но малката Итака все още се държеше и Пенелопа и растящият и син Телемах заставаха на скалите всеки залез и чакаха техният цар да се прибере. Андромаха си спомни как Одисей рисуваше лицето на жена си в пясъка и се зачуди дали все още не го прави някъде. Откъде знаеш, че не е мъртъв? Попита малкият Диос. Защото Одисей е разказвач, а разказвачите не умират, докато историите им живеят. Ободрена от мисълта, тя се изправи, изруга, когато колената я изпукаха и тръгна надолу по хълма, а момчето се затича след нея. Щом я видяха, от тълпата се отделиха двама мъже и забързаха по склона на хълма, за да я срещнат при лагерния огън, разпален в малка кухина. Край него бе поставен старият лък на Андромаха и специално подготвени стрели. Тя хвана ръцете на всеки от синовете си и ги погледна с любов. Астианакс имаше нейната огнена коса и сините очи на Хеликаон, а на красивото му лице се виждаше ужасяваща рана от меч, наследство от битка с сикулите преди 8 години, когато почти бе загинал, спасявайки брат си. Въпреки това, щом се усмихнеше, изглеждаше точно като баща си. Декс имаше светлата коса на майка си и мощното телосложение и тъмните очи на асирийския си баща. Беше приели името Илос в знак на вярност към осиновилия го народ, но местните го наричаха Илос. Готова съм, каза им тя. Сбогувах се. Беше прекарала цялата нощ, раздирана от мъка край погребалната клада на царя, с разбито и пресъхнало сърце, лишена от надежда душа и облени в сълзи лице и ръце. На сутринта бе изсушила очите си, беше целунала студените му устни и чело и го бе оставила. Сега Астианакс се обърна и подаден сигнал десетки мъже подпряха рамене на Ксантос. Чу се стърженето на дървото по пясъка и скърцането на протестиращите гради, после старият кораб отново се озова във водата. Мачтата бе разглобена, а рулят завързан. Галерата бе напълнена с ароматни кедрови клонки и билки. В средата върху златен плат бе поставено тялото на Хеликаон. Беше облечен в проста бяла роба, а на гърдите му лежеше мечът на Аргуриос. Носеше само един стар сандал на десния си крак. Когато дрейфуващият кораб стигна средата на реката и бе подхванат от течението, слънцето докосна хоризонта. Андромаха се наведе да вдигне лъка си. Сложи главата на една стрела в огъня и тя пламна ярко. Постави я на тетивата и затвори очи, за да призове някогашната си сила и кураж. После въздъхна и я изстреля. Стрелата се понесе в небето като издигаща се звезда, наклони се и удари кораба в кърмата.
Моментално избухнаха пламъци. В следващите мигове стрелците, разположени по дължината на брега, изстреляха своите огнени стрели по кораба. Последва експлозия от пламъци и Ксантос бе осветен от кърмата до носа. Огънят беше толкова ярък, че хората по брега закриваха очите си, а грохотът на горящото дърво приличаше на гръмотевица. Високо в синьото небе, подхванат от топлия въздух, се издигна орел. Неканени, в ума на Андромаха изникнаха лица, Хектор, най-храбрият сред троянците, братята му Диос и Антифон, разказвачът Одисей, храбрите микенски войни Аргуриос, Калиадес и Банокъл. И Хеликаон, нейният любим, съпруг, пазителят на сърцето й. Вървях редом с герой, помисли си тя. Андромаха почувства как сърцето й отново се изпълва и се усмихна. После вдигна лъка си в юмрук като последен знак за сбогом, докато горящият кораб се носеше на запад.